Амин Малов. Гибелни идентичности. На Андрея, на Ружди, на Тарек, на Зият. Откак го през 1976 година напуснах Ливан, за да се установя в Франция, често, и то с най-добри намерения, ми задават въпроса дали се чувствам повече французин или повече ливанец. Неизменно отвръщам, и едното, и другото. Не от някакво желание за вътрешно равновесие или безпристрастност, а понеже каквото и друго да кажа, би било неистина. Това, което всъщност съм аз, а не някой друг, се дължи на факта, че живея на границата между две страни, между два или три езика и няколко културни традиции. Именно те определят моята идентичност. Ще бъда ли по-истински, ако премахна нещо от себе си? Затова на всички, които ми задават този въпрос, обяснявам търпеливо, че съм роден в Ливан, че съм живял там до 27-та си година, че арабският е майчиният ми език, че съм се запознал с Дюма и Дикенс и с пътешествията на Галивер най-напред в арабския им превод и че именно в моето планинско село, селото на прадедите ми, съм познал първите си детски радости и съм чул някои истории, от които по-късно съм се вдъхновявал в романите си. Как бих могъл да забравя всичко това? Как бих могъл да се откъсна от него? От друга страна обаче, аз живея от 22 години на земята на Франция, пия нейната вода и нейното вино, ръцете ми ежедневно галят вековните и камъни, пиша книгите си на нейния език и тя никога вече няма да бъде за мен чужда земя. Значи съм половин французин и половин ливанец? Съвсем не. Идентичността не може да се дели на части, на половини, третини или разграничени една от друга зони. Аз нямам няколко идентичности. Имам само една, съставена от всички елементи, които са я формирали според специфичната дозировка, която за всеки отделен човек е различна. Понякога, когато тъкмо съм приключил да обяснявам с хиляди подробности точните причини, поради които държа на съвкупността от всички аспекти на своята принадлежност без изключение, все ще се намери някой да дойде и да ми каже насаме: имате право за всичко, което казахте до тук, но все пак, дълбоко в себе си, какъв се чувствате? Тези настойчиви въпроси дълго ме караха да се усмихвам. Днес вече не се усмихвам. Понеже ми се струва, че те разкриват едно твърде разпространено и по мое мнение доста опасно схващане за хората. Когато ме питат какъв съм дълбоко в себе си, това предполага, че всеки един от нас крие дълбоко в себе си една единствена значима принадлежност, своята, така да се каже, съкровена истина, своята същност, зададена веднъж завинаги още в момента на раждането му, и която повече няма да се променя, сякаш останалото, всичко останало, траекторията му на свободен човек, придобитите му убеждения, предпочитанията му, собствената му чувствителност, наклонностите му, въобще целият му живот, нямат никакво значение. И когато съвременниците ни биват приканвани да утвърждават идентичността си, както се прави толкова често в днешно време, онова, което им се казва по този начин е, че трябва да намерят дълбоко в себе си онази така наречена предполагаема основна принадлежност, която често е или религиозна, или национална, или расова, или етническа, и гордо да я размахват в лицата на другите. Всеки, който претендира за по-сложна идентичност, се оказва маргинализиран. Един младеж, роден в Франция, с родители алжирци, носи в себе си две явни принадлежности и би трябвало да е в състояние да осъзнае и поеме и едната, и другата. Казвам две за по-голяма яснота, но съставните части на личността му са много повече. Дали става дума за езика, за вярата, за начина му на живот, за семейните му отношения или за артистичните му или кулинарни пристрастия, френските, европейските и западните влияния в него се примесват с други влияния – арабски, берберски, африкански, мюсюлмански. Колко богат и плодотворен живот ще има този младеж, ако се чувства свободен да го живее пълноценно, ако се усеща окуражаван да осъзнае и поеме цялото си многообразие. И обратното, житейският му път може да се окаже травмиращ, ако всеки път, когато той се утвърждава като французин, някои гледат на него като на предател, дори като на ренегат, и ако всеки път, когато изтъква връзките си с Алжир, с неговата историята, култура и религия, среща неразбиране, недоверие или враждебност. Положението става още по-деликатно от Въдрейн. Да вземем, например, един турчин, роден преди 30 години близо до Франкфурт и живял винаги в Германия, страната, на чийто език говори и пише по-добре отколкото на този на дедите си. През погледа на обществото, което е приел за свое, той не е германец,
През погледа на обществото, от което произлиза, той вече не е истински турчин. Според здравия разум той би трябвало да може да претендира изцяло за тази двойна принадлежност. Но нищо, нито в законите, нито в менталитета на хората, не му позволява в днешно време да живее в хармония с сложната си идентичност. Тук привеждам първите примери, които ми дойдоха на ум. Бих могъл да цитирам още много подобни на тях. Като например, човек, роден в Белград от майка сръбкиня и баща хърватин. Или жена от племето Хуту, омъжена за човек от племето Туци, или пък обратното. Или пък американец с чернокож баща и майка еврейка. Някои от вас ще кажат, че това са все доста особени случаи. Аз всъщност не мисля, че е така. Няколкото души, за които споменах, не са единствените, които притежават комплексна идентичност. Всеки човек носи в себе си многообразни принадлежности, които понякога взаимно се противопоставят и го заставят мъчително да избира. При някои това е видно още от пръв поглед, при други се забелязва с по-голямо усилие. Има ли някой в днешна Европа, който да не изпитва раздвоение между принадлежността си към една многовековна нация, като например, Франция, Испания, Дания, Англия? И принадлежността си към създаващата се континентална общност? И това по необходимост ще се засилва. А колко много европейци, от страната на баските до Шотландия, изпитват силна и дълбока принадлежност към един регион, към народа му, към историята и езика му? Има ли някой в Съединените щати, който възприема мястото си в обществото, без да се съотнася към корените си, били те африкански, испански, ирландски, еврейски, италиански, полски или други? След всичко казано до тук съм готов да се съглася, че в първите случаи, които избрах, има нещо по-особено. Те всички касаят човешки същества, носещи в себе си принадлежности, които в наши дни жестоко се сблъскват една с друга. Това са до някъде гранични хора, в които се пресичат етнически, религиозни или други фрактурни линии. Едно тъкмо поради ситуацията, в която се намират и която не бих се осмелил да нарека привилегирована, на тези хора е отредена ролята да създават връзки, да разпръсват недоразумения, да вразумяват и да укротяват другите, да изглаждат отношения, да внасят помирение. Призванието им е да бъдат съединители, мостове и медиатори между различните общности, между различните култури. И тъкмо поради това собствената им дилема е от изключително значение. Ако самите те не могат да поемат бремето на многообразните си принадлежности, ако непрестанно са принуждавани да избират някакъв лагер, ако са приканвани да се върнат там, откъдето са дошли, би трябвало да се разтревожим за начина, по който върви свет. Казвам принуждавани да избират, приканвани. Приканвани от кого? Не само от разните фанатици и ксенофоби, но и от вас, и от мен, и от всеки един от нас. По аналогия с социалната фрактура Ло фракчер социале, термин, въведен от френския философ Марсел Гоше по отношение на класовата борба и придобил гражданственост в израза борба срещу социалната фрактура, употребен в предизборната платформа на Жак Ширак по време на президентските избори в Франция през 1995 година. Бел. Прев. Поради тъкмо тези навици на мислене и на изразяване, така дълбоко вкоренени във всички нас, поради това ограничено, ексклузивно, лицемерно набожно, опростенческо схващане, което свежда цялостната идентичност до една единствена, яростно заявявана принадлежност. Иска ми се да извикам, така се фабрикуват масови убийци. Приемам, че твърдението е малко силно, но в следващите страници ще се опитам да го обясня. Моята идентичност, моите принадлежности. Едно. Животът ми напишещ човек ме научи да не вярвам на думите. Тези, които изглеждат най-кристално ясните, са често най-големите изменнички. Една от тези приятелки-предателки е именно думата идентичност. Всички ние си мислим, че знаем какво означава тази дума и продължаваме да й се доверяваме, дори когато тя предателски започва да говори обратното. Далече съм от мисълта да предефинирам отново и отново понятието идентичност. То е било основен въпрос на философията още от Сократовото опознай себе си, та чак до Фройд, през всичките велики имена помежду тях. Заниманието с него в наши дни изисква много по-голяма компетентност от моята, а и много повече смелост. Задачата, която си поставям тук, е безкрайно по-скромна, да се опитам да разбера защо толкова хора днес извършват престъпления в името на религиозната си, етническа, национална или друга идентичност.
Така ли е било още от зората на времето или в нашата епоха съществуват специфични дадености? Понякога думите ми може да изглеждат твърде елементарни. Той понеже искам да поведа размишленията си по най-открития, по най-спокойния, по най-почтения път, без да прибягвам към някакъв жаргон, без да тръгвам по измамни преки пътеки. Това, което е прието да наричаме документ за самоличност, съдържа презиме, име, дата и място на раждане, снимка, някои физически данни, подпис, понякога също пръстови отпечатъци, цял набор от признаци, за да се докаже, без възможност за объркване, че приносителят на документа е еди кой си и че сред милиардите останали човеци не съществува никой друг, с когото той може да бъде сбъркан, нито с някой негов двойник, нито с негов брат-близнак. Моята самоличност е онова, което ми позволява да не бъда идентичен с никой друг човек. Така дефинирана, думата идентичност представлява относително точно понятие, в което не би трябвало да има двусмислие. Нуждаем ли се наистина от много примери, за да установим, че няма и не може да има две идентични същества? Дори ако утре успеем, както се опасяваме, че може да стане, да клонираме човешки същества, то тези клонинги биха били идентични, в най-краен случай, единствено в момента на раждането си и още с първите стъпки в живота си те биха станали различни. Идентичността на всеки човек се състои от множество елементи, които очевидно не се ограничават до тези, които фигурират в официалните регистри. За огромното мнозинство от хората, разбира се, съществува принадлежност към определена религиозна традиция, към определена националност, понякога към две, към някоя етническа или лингвистична група, към някой по-голям или по-малък род, към някоя професия или институция, към определена социална среда. В действителност списъкът е много по-дълъг и виртуално безкраен. Човек може да чувства, че принадлежи повече или по-малко към дадена провинция, към дадено село, даден квартал, даден род, даден спортен отбор или професионален екип, към тумба приятели, към някой профсъюз, някое предприятие, някоя партия, асоциация, енория, общност от лица с едни и същи влечения, с едни и същи сексуални предпочитания, с едни и същи физически увреждания или пък сблъскващи се с едни и същи неприятности. Всички тези принадлежности очевидно не са от еднаква важност, във всеки случай не и в един и същи момент. Но никоя от тях не е напълно незначима. Те са структурните елементи на личността, би могло почти да се каже гените на душата, при условие че уточним, че повечето от тях не са вродени. Макар и всеки един от тези елементи да се среща у голям брой индивиди, то никога не срещаме една и съща комбинация от две различни лица и тъкмо това съставлява богатството на всеки един, личната му стойност, тъкмо поради това всяко човешко същество е уникално и потенциално незаменимо. Понякога дадена случка, щастлива или нещастна, или дори дадена случайна среща може да натежи повече върху чувството ни за идентичност от принадлежността ни към някое хилядолетно минало. Да си представим случая с сърбин и мюсюлманка, които са се запознали преди 20 години в някое сараевско кафене, влюбили са се и след това са се оженили. Те никога повече няма да могат да възприемат идентичността си по същия начин както някоя изцяло сръбска или изцяло мюсюлманска двойка. Тяхното схващане за вярата, както и за родината, няма да бъде същото. Всеки един от тях ще продължава да носи в себе си принадлежностите, предадени му в наследство от родителите с раждането му, но вече не ще ги възприема по същия начин, вече не ще им отрежда същото място. Нека още не напускаме Сараево. Нека останем мислено там за една въображаема анкета. Да се спрем на някой случайен 50-на годишен мъж. Към 1980 година този мъж би заявил гордо и без много да му мисли, аз съм югославянин. Попитан за малко повече подробности, той би уточнил, че живее в Федеративна република Босна и Херцеговина и че, между другото, произхожда от семейство с мюсюлмански традиции. 12 години по-късно, в разгара на войната, същият мъж би отговорил на въпроса ни спонтанно и убедено, аз съм мюсюлманин. Дори вероятно би бил си избояла брада, в съответствие с изискванията. Би добавил веднага, че е босненец и съвсем не би му се понравило, ако му припомним как неотдавна гордо е твърдял, че е югославянин. Ако днес зададем същите въпроси на нашия човек от улицата, то той би се нарекал най-напред босненец, после мюсюлманин, би уточнил, че редовно посещава джамията, но би държал също да каже,
че страната му е част от Европа и че се надява един ден тя да стане член на Европейския съюз. Как би се определил същият този човек, ако го срещнем на същото място след 20 години? Коя от принадлежностите си ще постави на първо място? Европейската? Мюсюлманската? Босненската? Някоя друга? А може би балканската? Няма да се впускам да правя прогнози. Всички тези елементи са действително част от неговата идентичност. Този човек е роден в семейство с мюсюлмански традиции. По език принадлежи към южните славяни, които до неотдавна бяха обединени в една държава и които днес вече не са обединени. Живее в земя, която е била ту османска, ту австрийска и която е играла своята роля в големите драми на европейската история. Във всяка отделна епоха една или друга от принадлежностите му е била, ако мога така да се изразя, раздувана до степен, че да затъмни всички останали и да се слее с цялостната му идентичност. През целия му живот са му говорили какви ли не измислици. Че е пролетарий и нищо друго. Че е югославянин и нищо друго. И в по-ново време, че е мюсюлманин и нищо друго. Дори в течение на няколко трудни месеца вероятно са го накарали да вярва, че има повече общи неща с жителите на Кабул, отколкото с тези на Триест. Във всички епохи е имало хора, които са считали, че съществува една единствена основна принадлежност, която до такава степен стои над останалите във всяко едно отношение, че може с пълно право да се нарече идентичност. За едни това е била нацията, за други религията, за трети класата. Ала достатъчно е да се вгледаме в различните конфликти по света, за да си дадем сметка, че никоя принадлежност не може да вземе изцяло превес над останалите. Там, където хората чувстват застрашена вярата си, цялата им идентичност сякаш се резюмира с религиозната им принадлежност. Но ако са застрашени майчиният им език и етническата им група, тогава те ожесточено се бият срещу едноверците си. И турците, и кюрдите са мюсюлмани, но се различават по езика си и конфликтът между тях е кръвопролитен. Племената хуту и тутси са католици и говорят един и същи език, но това не им пречи да се избиват. И чехите, и словаците са католици, но това не е било от особена полза за съжителството им. Посочвам всички тези примери, за да наблегна на факта, че ако в даден момент сред елементите, съставляващи идентичността на всеки един от нас, съществува някаква йерархия, то тя не е неизменна, с времето се променя и оказва дълбоко влияние върху поведенията ни. Впрочем, принадлежностите, които имат значение в живота на всеки един от нас, не винаги са тези, които засягат езика, цвета на кожата, националността, класата или религията и които се считат за най-важни. Да вземем, например, един италиански хомосексуалист по времето на фашизма. Предполагам, че за него този специфичен аспект на личността му е имал своята важност, но не в по-голяма степен, отколкото професионалната му дейност, политическите му пристрастия или религиозните му вярвания. Изведнъж върху него се стоварва държавният репресивен апарат, той се чувства заплашен от унижение, от депортиране, от смърт. Избирайки този пример, очевидно се стремя към определени литературни и кинематографични реминисценции. И така, този човек, който допреди няколко години е бил патриот и може би националист, от този момент нататък вече не може да се радва, когато гледа как дефилират италианските войски, дори несъмнено стига до там, че да желае поражението им. Поради гоненията сексуалните му предпочитания вероятно са надделели над другите му принадлежности, дори са изместили националната му принадлежност, считана по това време за най-важна. Вероятно нашият човек се е почувствал отново изцяло италианец едва след войната, в една по-толерантна Италия. Понякога идентичността, която заявяваме, представлява калка негатив, на идентичността на противника. Един ирландец католик се отличава от англичаните най-напред по религията си, но по отношение на монархията той ще се определя като републиканец и ако не знае достатъчно ирландски-келтски, то поне ще говори английски по своеобразен начин. В същото време някой ирландски държавник-католик, който се изразява с оксфордски акцент, ще изглежда почти като ренегат. Тук биха могли да се добавят десетки примери, илюстриращи понякога усмихнатата, но често пъти и трагична сложност на механизмите на идентичността. В страниците, които следват, ще посоча доста от тях. Някои по-накратко, други по-подробно, най-вече тези, които се отнасят до региона, от който произлизам.
Близкия изток, Средиземноморието, арабския свят и, най-напред, Ливан. Една страна, в която човек е постоянно принуден да си задава въпроси относно принадлежността си, произхода си, отношенията си с другите и мястото, което може да заема под слънцето или в сянка. 2. Понякога ми се случва да правя нещо, което бих нарекал оглед на идентичността си, както някои други правят оглед на съвестта си. Тъй като, както читателят вероятно е разбрал, нямам за цел да търся в себе си някаква изначална принадлежност, в която да се разпозная, приемам обратния подход, ровя се в паметта си, за да измъкна оттам най-голям брой елементи на идентичността си, сглобявам ги, подреждам ги, без да се отричам от нито един от тях. Роден съм в семейство, което произхожда от арабския юг, установило се от векове в планината Ливан и впоследствие разпръснало се чрез последователни миграции в различни кътчета на земното кълбо, от Египет до Бразилия и от Куба до Австралия. То се гордее с това, че винаги е било арабско и същевременно християнско, вероятно още от Второ Римско или Трети век, т.е. дълго преди появата на Исляма и дори преди покръстването на Запада. Фактът, че съм християнин и че майчиният ми език е арабският, който е свещеният език на Исляма, е един от основните парадокси, формирали моята идентичност. Това, че говоря този език, създава връзки между мен и всички онези, които ежедневно го употребяват в молитвите си и които в голямото си мнозинство го познават по-малко от мен. Когато се намираш в Централна Азия и срещнеш някой възрастен учен човек на прага на някое медресе от времето на Тимур, достатъчно е да го заговориш на арабски, за да се почувства той на приятелска земя и да заговори с сърцето си така, както никога не би посмял да го направи на руски или на английски. Този език е общ за нас, за него, за мен и за повече от 1 милиард други хора. От друга страна, принадлежността ми към християнството, била тя дълбоко религиозна или просто социологическа, не в това е въпросът, също създава значителна връзка между мен и приблизително 2 милиарда християни по света. Много неща ме разделят от всеки един християнин, както и от всеки арабин и всеки мюсюлманин, но също така между мен и всеки един от тях съществува неоспоримо родство, в единия случай религиозно и интелектуално, в другия – езиково и културно. Отделно от всичко това, фактът, че съм едновременно и арабин, и християнин, представлява една твърде специфична ситуация, касаеща твърде малко хора и не винаги лесно разбираема от другите. Тя оказва дълбоко и трайно влияние върху личността, а що се отнася до мен, няма да отрека, че е била определяща в по-голямата част от решенията, които е трябвало да взимам в течение на живота си, включително решението да напиша тази книга. И така, разглеждайки по-отделно тези два елемента от идентичността си, аз се чувствам сроден, или чрез езика, или чрез религията си, с почти половината от човечеството. Ако обаче взема под внимание същите тези два критерия наведнъж, се сблъсквам с проблемите на собствената си специфичност. Бих могъл да продължа с същите разсъждения по отношение и на други мои принадлежности. Фактът, че съм французин, ме приобщава към около 60 милиона души. Фактът, че съм ливанец, ме приобщава към 8 до 10 милиона души, като се включи и диаспората. Но фактът, че съм същевременно и французин, и ливанец, към колко души ме приобщава? Най-много към няколко хиляди. Всяка моя принадлежност ме свързва с голям брой хора, но колкото повече принадлежности отчитам, толкова по-специфична става моята идентичност. Ако се разпростра малко по-нашироко над произхода си, би трябвало да уточня, че съм роден сред така наречената греко-католическа или мелкитска общност, която признава властта на папата, оставайки при все това вярна на някои византийски ритуали. Погледната отдалеч, тази принадлежност е просто една подробност, един любопитен факт. Погледнато отблизо, тя се явява определящ аспект на идентичността ми. В страна като Ливан, където най-големите общности дълго се биха за територия и дял от властта, членовете на силно миноритарните общности като моята рядко взимаха оръжието и бяха първите, които напуснаха родината. Що се отнася до мен, аз винаги съм отказвал да се замесвам в тази война, която считах за абсурдна и самоубийствена. Ала тази преценка, този дистанциран поглед, този отказ да взема оръжието не са без връзка с принадлежността ми към една маргинализирана общност. Значи мелкит. Въпреки това, ако някой ден някой реши да потърси името ми в регистрите за гражданско състояние, които,
Както би могло да се предположи, в Ливан са съставени в зависимост от религиозната принадлежност. Той няма да ме намери сред мелкитите, а в регистъра на протестантите. По каква причина? Би било твърде дълго за разказване. Тук ще кажа само, че в семейството ни е имало две съперничещи си религиозни традиции и че през цялото си детство аз бях свидетел на разногласията, свидетел, а понякога дори и техен залък. Ако са ме записали в френско училище, това на отците езуити, той понеже майка ми, убедена католичка, е държала да ме предпази от протестантското влияние, което на времето преобладавало в бащиния ми род, където децата по традиция били изпращани в американски или английски училища. Именно поради този факт аз съм френско говорящ и именно вследствие на това по време на войната в Ливан се установих в Париж, а не в Ню Йорк, Ванкувър или Лондон, и започнах да пиша на френски. Да продължавам ли да изреждам още подробности от идентичността си? Да разказвам ли за турската си баба, за нейния съпруг Маронит от Египет и за другия си дядо, починал доста преди да се родя, и за когото са ми казвали, че бил поет, свободомислещ човек, вероятно масон, но при всички случаи яростен антиклерикал? Да се връщам ли още по-назад, чак до онзи прапрачичо, който е бил първият преводач на Молиер и негов постановчик на сцената на Османски театър през 1848 година? Не, това е достатъчно, спирам до тук, за да попитам, колко от себе подобните ми споделят същите тези няколко разнородни елемента, които са формирали идентичността ми и са очертали в общи линии моя път в живота? Доста малко. Дори може би нито един. И тъкмо върху това бих искал да наблегна, поради всяка една от моите принадлежности, взети по-отделно, аз имам известно сходство с голям брой от себе подобните си, поради същите тези критерии, но взети всички наведнъж, притежавам собствената си идентичност, която не може да се обърка с никоя друга. Ако направя малка екстраполация, бих могъл да кажа, че имам известни общи принадлежности с всяко човешко същество, но нито един човек на света не споделя всички мои принадлежности, нито дори по-голямата част от тях. Само една шепа от десетките критерии, които бих могъл да изредя, биха били достатъчни, за да се определи ясно моята специфична идентичност, различна от идентичността на който и да било друг, дори от тази на собствения ми син или баща. Дълго се колебах, преди да напиша горните страници. Трябваше ли да се разпростирам по този начин върху собствения си случай от самото начало на книгата? От една страна държах, служейки си с примера, който ми е най-познат, да покажа по какъв начин, с какви критерии за принадлежност човек може да утвърждава едновременно връзките си с себе подобните си и своеобразността си. От друга страна си давах сметка, че колкото по-надалеч отивам в анализа на един частен случай, толкова повече рискувам да бъда оборен с собствените ми доводи, а именно че тук става дума тъкмо за един частен случай. Накрая се хвърлих в дълбокото, убеден, че всеки добросъвестен човек, който поиска да направи оглед на идентичността си няма да закъснее да открие, точно както и аз, че тя представлява частен случай. Цялото човечество е съставено само от частни случаи, животът е създател на разновидности и ако някъде има репродуциране, то резултатът никога не е идентичен. Всеки човек, без никакво изключение, разполага с съставна идентичност. Достатъчно е да си зададе само няколко въпроса, за да освободи забравени болки, неподозирани разклонения и да открие колко е сложен, уникален и незаменим. Тъкмо това характеризира идентичността на всеки един от нас – комплексна, уникална, незаменима, не съвпадаща с никоя друга. Ако толкова наблягам на това, то е поради все още силно разпространение и, според мен, пагубен навик да мислим, че, за да утвърдим идентичността си, трябва просто да кажем аз съм арабин, аз съм французин, аз съм чернокож, аз съм сърбин, аз съм мюсюлманин, аз съм евреин. Ако някой се опита да изброи множеството си принадлежности, както току-що направих аз, то той ще бъде незабавно обвинен, че иска да размие идентичността си в безформена каша, в която се изгубват всички цветове. Аз обаче се опитвам да кажа тъкмо обратното. Не че всички човеци си приличат, а че всеки човек е различен. Несъмнено, сърбинът е различен от хърватина, но по същия начин всеки сърбин е различен от който и да било друг сърбин и всеки хърватин е различен от който и да било друг хърватин.
И ако един ливански християнин е различен от ливанския мюсюлманин, то аз не съм виждал двама идентични ливански християни, нито пък мюсюлмани, както на света не съществуват двама идентични французи, двама идентични африканци, араби или евреи. Хората не са взаимозаменяеми и често пъти в едно и също руандско, или ирландско, или ливанско, или алжирско, или пък босненско семейство откриваме у двама братя, живели в едно и също обкръжение, някои разлики, които на пръв поглед са минимални, но които ще ги накарат да реагират по съвсем противоположен начин на някои политически, религиозни или ежедневни въпроси, които дори ще направят от единия убиец, а от другия – човек на диалога и на помирението. Малко хора биха оспорили открито всичко, което казах до тук. Но всички ние се държим така, сякаш нещата са различни. По-лесно ни е да обхващаме най-различни хора с една и съща дума, по-лесно ни е да им приписваме колективни престъпления, колективни действия, колективни възгледи, сърбите са избили. Англичаните са плячкосали. Евреите са иззели. Черните са опожарили. Арабите отказват. Без много да се замисляме, произнасяме присъди над този или онзи народ, наричайки го работлив, умел или мързелив, докачлив, потайн, горделив или вирглав, а това понякога завършва в кръв. Знам, че не е реалистично да очакваме всичките ни съвременници да променят изведнъж начина, по който са свикнали да се изразяват. Ала ми се струва важно всеки от нас да осъзнае факта, че думите му не са невинни и че допринасят за умножаване на предразсъдъци, които през цялата история са били порочни и са носили смърт. Понеже тъкмо нашият поглед често затваря другите до нас в най-тесните им принадлежности и тъкмо нашият поглед е в състояние да ги освободи. 3. Идентичността не ни е дадена веднъж завинаги, тя се изгражда и видоизменя през целия живот. Това вече е казвано и подробно обяснявано в много книги, но няма да е излишно да го подчертаем отново. Елементите на идентичността ни, които носим в момента на раждането си, не са много, някои физически характеристики, полът, цветът на кожата. Впрочем, дори тук не всичко е порождение. Въпреки че социалното обкръжение очевидно не определя пола, все пак то е това, което определя смисълът на този вид принадлежност. Не е все едно дали едно момиче ще се роди в Кабул или в Осло, то няма да изживява по един и същи начин женствеността си, нито която и да е друга част от своята идентичност. Що се отнася до цвета на кожата, можем и тук да формулираме подобна забележка. Значението на това дали се раждаш черен в Нью-Йорк, в Лагос, в Претория или Луанда не е едно и също, би могло да се каже дори, че от гледна точка на идентичността тук не се касае за един и същи цвят на кожата. За едно дете, което идва на бял свят в Нигерия, най-определящият елемент за идентичността му няма да е това, че е черно, а не бяло, а това, че е, например, от племето Йоруба, а не от племето Хауса. В Южна Африка дали си черен или бял продължава да бъде значителен елемент от идентичността, но там поне също толкова важна е и етническата принадлежност, зулу, ксосайта. Но в Съединените щати е напълно все едно дали предците ти са Йоруба или Хауса. Етническият произход е определящ за идентичността най-вече при белите, италианци, англичани, ирландци или други. От друга страна, човек, който има и бели, и черни предци, в Съединените щати би бил считан за черен, а в Южна Африка или в Ангола – за метис. Защо понятието метисация 2 се взима под внимание в някои страни, а в други не? Защо етническата принадлежност е решаваща в някои общества, а в други не? За всеки отделен случай биха могли да се приведат различни, повече или по-малко убедителни обяснения. 2 месъч фехре. Смесване на раси, култури бел. Прев. Апостроф. Но не това занимава мисълта ми на този етап. Споменах тези примери единствено, за да подчертая факта, че дори цветът на кожата и полът не са абсолютни елементи на идентичността. А това прави и всички останали елементи още по-относителни. Можем да определим кои по-точно от елементите на идентичността са наистина вродени с помощта на един много показателен въображаем пример. Да си представим пеленаче, което в момента на раждането отнемем от средата му и го поставим в напълно различна среда. Нека сравним тогава различните идентичности, които то би придобило, битките, които би водило, и битките, които биха му били спестени. Трябва ли да уточняваме, че то няма да има никакъв спомен за своята религия, религията на родителите си, нито за своята нация, нито за своя език и че може да се окаже,
че се бори ожесточено срещу онези, които иначе би нарекло свой. Не по-малко вярно е, че това, което определя принадлежността на даден човек към дадена група, е най-вече влиянието на другите, влиянието на близките, родители, сънародници, едноверци, които се стремят да го направят свой, както и влиянието на другите отсреща, които се стараят да го изключат. Всеки от нас трябва да си проправя път през посоките, към които едни го тласкат, а други му забраняват и осейват склопки под краката му. Човек не е себе си отведнъж, не се задоволява да осъзнае какво е, а се превръща в това, което е. Не се задоволява да осъзнае идентичността си, а стъпка по стъпка я придобива. Първите крачки започват много отрано, още от най-крехките детски години. Волно или неволно, роднините и близките му го моделират, формират, внушават му семейни вярвания, ритуали, отношения към нещата, условности, разбира се, майчиния език, а освен това и страхове, стремления, предразсъдъци, ненависти, както и различни усещания за принадлежност и непринадлежност. И също толкова рано, у дома, както и в училище, или на съседната улица, се появяват и първите рани. Другите го принуждават да почувства, с думите си, с погледите си, че е беден, че е куц или пък нисък на ръст, че е дългуч или мургав, или че е твърде рус, или обрязан, или необрязан, или сирак. Тези неизброими, съвсем несъществени или огромни различия, които очертават контурите на всяка личност, които изковават поведенията, мненията, страховете, амбициите, които често се оказват във висша степен формиращи, но които понякога нанасят рани, оставащи за цял живот. Тези рани определят на всеки етап от живота на хората тяхното поведение по отношение на принадлежностите и иерархията на тези принадлежности. Когато са ти се подигравали заради религията ти, когато са те унижавали или осмивали заради цвета на кожата ти или заради акцента ти, заради изкърпените дрехи, не можеш да забравиш това никога. До тук постоянно наблягах върху факта, че идентичността е съставена от разнородни принадлежности, ала е необходимо също така да наблегна и върху факта, че тя е неделима и че я изживяваме като едно цяло. Идентичността на един човек не представлява съпоставяне на автономни принадлежности, тя не е пачуърк, а рисунка върху обтегната кожа. Ако засегнем само една от всичките му принадлежности, ще завибрира целият човек. Впрочем, ние често сме склонни да се разпознаваме в най-атакуваната си принадлежност. Понякога, когато нямаме сили да я защитим, я прикриваме и тогава тя остава дълбоко потисната в нас, свита в сянката, очакваща възможност за реванш. Но независимо дали поемаме тежестта или я крием, дали я обявяваме дискретно или шумно, ние се идентифицираме с нея. Тогава засегнатата принадлежност, цвят на кожата, религия, език, класа, изпълва цялостната ни идентичност. Хората, които я споделят, се чувстват солидарни, събират се заедно, мобилизират се, взаимно се окуражават, започват да нападат другите отсреща. За тях утвърждаването на идентичността им неизбежно се превръща в акт на смелост, в акт на освобождаване от нещо. Сред всяка наранена общност естествено се появяват и водачи. Страстни борци или просто пресметливи, те се изразяват с екстремни слова, които слагат мехлем върху раните. Те казват, че уважението, което се полага всеки му, не трябва да се изпросва от другите, а да се налага. Обещават победа или отмъщение, разпалват духовете и понякога си служат с онези крайни средства, за които някои от унизените им братя вероятно тайно мечтаят. От тук нататък пионките са подредени и войната може да започне. Каквото и да се случи, другите ще са си го заслужили, ние имаме точен спомен за всичко, което сме били принудени да понесем откакто свят светува. За всички престъпления, за всички произволи, за всички унижения, за всички страхове, имаме имена, дати и цифри. Поради това, че съм живял в страна в състояние на война, в квартал, подложен на обстрел от съседния квартал, поради това, че съм прекарал една-две нощи в превърнато в скривалище приземие заедно с младата си бременна жена и невръстния си син, подложен на грохота от експлозиите отвън, а вътре, на хиляди слухове за неизбежно нападение, както и на хиляди разкази за цели изклани семейства, знам много добре, че страхът може да накара когото и да било да извърши престъпление. Щях ли да запазя задълго същото хладнокръвие, ако в квартала ми вместо лъжливите слухове имаше истинско клане?
Щях ли да откажа да грабна оръжието, което можеха да ми бутнат в ръцете, ако ми се бе наложило да стоя в скривалището вместо 2 дни цял месец? Предпочитам да не си задавам прекалено настойчиво тези въпроси. Аз имах щастието да не бъда подложен на сериозно изпитание, имах щастието да избягам достатъчно рано от касапницата с здрави и читави близки, имах щастието да запазя ръцете си неопетнени и съвестта си чиста. Казвам щастието, понеже нещата можеха и да се развият съвсем другояче, ако в началото на войната в Ливан бях на 16, а не на 26 години, ако бях изгубил скъпо същество, ако принадлежах към друга социална среда, към друга общност. След всяко поредно етническо избиване ние напълно основателно се питаме как е възможно човешки същества да достигнат до извършването на подобни жестокости. Лудата ярост понякога ни се струва необяснима, логиката и ни изглежда неразгадаема. Тогава говорим за убийствено безумие, за кръвожадно, атавистично, вродено безумие. В известен смисъл безумие наистина има. Когато един човек с иначе здрав разсъдък се превръща отведнъж в убиец, наистина има безумие. Но когато убийците са хиляди, милиони, когато феноменът се репродуцира в страна след страна, в различни култури, сред последователи на всички религии, както и сред тези, които не изповядват никаква религия, вече не е достатъчно да говорим за безумие. Това, което удобно наричаме убийствено безумие, е онази склонност на подобните нам да се превръщат в масови убийци, когато почувстват племето си застрашено. Чувството за страх или несигурност не винаги се подчинява на рационални съображения, случва се то да бъде преувеличено и дори да е резултат на параноя, но от момента, в който даден народ започне да изпитва страх, то трябва да вземем под внимание по-скоро реалността на страха, отколкото реалността на заплахата. Аз не мисля, че една етническа, религиозна, национална или друга принадлежност може да предразполага към убийство. Достатъчно е да се вгледаме в събитията от последните години, за да установим, че ако някоя човешка общност усети съществуването си унизено или застрашено, то в нея ще се наблюдава тенденция към създаване на убийци, способни на най-страшни зверства с убеждението, че са в своето право и че заслужават небесния рай и възхищението на своите близки. Във всеки от нас се крие по един мистер Хайд, но работата е в това да попречим на появата на условия, водещи до раждането на чудовището. Няма да се опитвам да давам универсално обяснение за всички масови убийства, а още по-малко да предлагам някакъв чудотворен лек срещу тях. Как го не вярвам в упростенческите идентичности, така и не вярвам в упростенческите решения. Светът е сложен механизъм, който не можеш да разглобиш с отвертка. Което обаче не трябва да ни спира да наблюдаваме, да се опитваме да разберем, да разсъждаваме, да дискутираме и понякога да подсказваме една или друга посока за размисъл. Основната идея, върху която е изградена цялата книга, би могла да се формулира последния начин. Ако хора от всички страни, от всички съсловия, от всички вери могат толкова лесно да се превърнат в масови убийци, ако всевъзможни фанатици могат толкова лесно да се налагат като защитници на идентичността, то това става, понеже племенното схващане за идентичността, което все още преобладава в целия свят, благоприятства подобно отклонение. Това е схващане, наследено от конфликтите на миналото, което мнозина от нас, ако се замислят по-дълбоко, биха отхвърлили, но към което продължаваме да се придържаме по навик, поради липса на въображение или от примирение, като по този начин неволно допринасяме за драмите, от които утре ще бъдем дълбоко и искрено разтърсени. 4. От самото начало на тази книга аз говоря за гибелни идентичности. Употребата на това понятие не ми се струва неправилно дотолкова, доколкото схващането, срещу което въставам, схващането, което свежда идентичността до една единствена принадлежност, вкарва хората в една пристрастна, сектантска, нетолерантна, властническа, понякога само убийствена нагласа и често ги превръща в убийци или в последователи на убийци. Тяхната визия за света е пристрастна и изкривена. Принадлежащите към тяхната общност са нашите, към съдбата на тези хора те проявяват солидарност, но и тираничност. Ако преценят, че не са достатъчно ентусиазирани, ги разобличават, тероризират, заклеймяват като предатели и изменници.
Що се отнася до другите, онези от другата страна, то никой никога не се опитва да се постави на тяхно място, всеки внимава да не си зададе въпроса дали все пак и те нямат известно право, всеки избягва да се поддава на жалбите им, на страданията им, на неправдите, чиито жертви са станали. Важна е единствено нашата гледна точка, която често съвпада с тази на най-воинствените, на най-големите демагози, на най-големите фанатици в общността. И обратно, от момента, в който приемем идентичността си като съставена от многообразни принадлежности, някои от които са свързани с етническата история, а други не, някои от които са свързани с религиозната традиция, а други не, от момента, в който съзрем в себе си, в собствения си произход, в собствената си траектория разни притоци, разни приноси, разни метисации, разни фини и противоречиви влияния, то между нас и другите се създава друга връзка, както и между нас и собственото ни племе. Вече няма просто ние и те, две армии, строени за бой, в очакване на поредния сблъсък, на поредния реванш. От този момент от нашата страна вече има хора, с които в крайна сметка ме свързват много малко общи неща, а от тяхната страна – хора, с които мога да се чувствам безкрайно близък. Ала нека се върнем към предишната нагласа. Не е трудно да си представим как тя може да тласне хората към най-ужасни крайности. Ако те чувстват, че другите съставляват опасност за етноса им, за религията или за нацията им, всичко, което биха направили за отстраняване на тази заплаха, им се струва напълно законно. Дори когато това ги води до масови клането, те са убедени, че се касае за мярка, необходима за запазване живота на близките им. И тъй като всички, които гравитират около тях, споделят това чувство, масовите убийци често имат спокойна съвест и се учудват, когато ги наричат престъпници. Нима могат да бъдат престъпници, настояват те, когато единственото, което правят, е да защитават старите си майки, братята и сестрите си, децата си. Именно чувството, че се борят за оцеляването на близките си, че са подкрепени от молитвите им и че се намират, ако не в непосредственото настояще, то поне в по-далечна перспектива, в състояние на законна самоотбрана, е обща характеристика за всички онези, които в течение на последните години са извършвали най-отвратителните престъпления в различни кътчета на света, от Руанда до бивша Югославия. Тук не става дума за изолирани случаи. Светът е пълен с наранени общности, които до ден днешен са подложени на преследване и които пазят спомена за стари страдания. И които мечтаят да получат възмездие. Ние не можем да останем равнодушни към техните голготи, не можем да не съчувстваме на желанието им да говорят свободно езика си, да изповядват без страх религията си или да съхранят традициите си. Ала състраданието често пъти граничи с снисходителност. Често на онези, които са били подложени на колониалната арогантност, на расизма, на ксенофобията, ние прощаваме ексцесиите на тяхната собствена националистическа арогантност, на собствения им расизъм и на собствената им ксенофобия и поради това не проявяваме интерес към съдбата на техните жертви, поне докато не потекат реки от кръв. Това е защото никога не знаем къде свършва законното право на идентичност и къде започва погазването на правата на другите. Не казах ли по-горе, че думата идентичност е приятелка-предателка? Тя най-напред отразява справедлив стремеж, но отведнъж се превръща в средство за война. Преминаването от единия смисъл към другия е незабележимо, все едно става естествено и ние всички понякога се оставяме да бъдем заблудени. Уж осъждаме една неправда, уж защитаваме правата на един страдащ народ, а на следния ден се оказваме съучастници в избиването на хора. Всички масови кланета, които са ставали през последните години, както и повечето кървави конфликти, са свързани с комплексни и доста отдавнашни идентичностни казуси. Понякога жертвите от край време са отчаиващо едни и същи, понякога взаимоотношенията се преобръщат и до вчерашните палачи стават жертви, а жертвите се превръщат в палачи. Трябва да кажем, че самите тези думи имат смисъл само за външния наблюдател. А за онези, които са директно замесени в идентичностните конфликти, за онези, които страдат от тях, за онези, които се страхуват, съществуват само ние и те, оскърблението и отмъщението, нищо повече. Ние неизбежно и по дефиниция сме невинни жертви, а те неизбежно са виновни, отдавна виновни и независимо от това какво понасят в момента.
И когато нашият поглед, искам да кажа погледът на външните наблюдатели, се намесва в тази порочна игра, когато отреждаме на едната общност ролята на агнето, а на другата ролята на вълка, това, което правим, без да си даваме сметка, е, че предварително обличаме в ненаказуемост нечии престъпления. Дори бяхме свидетели как в някои неотдавнашни конфликти определени политически фракции вършеха жестокости срещу собствения си народ, понеже знаеха, че международното обществено мнение ще осъди спонтанно противниците им. Този вид снисхождение придобива и друга, не по-малко злополучна форма, в която при всяко ново идентичностно кръвопролитие вечните скептици бързат да постановят, че нещата са били така от незапомнени времена и че би било измамно и наивно да си мислим, че ще се променят. Етническите кланета понякога се разглеждат, съзнателно или не, като колективни емоционални престъпления, за които може само да се съжалява, но които са понятни и във всеки случай неизбежни, тъй като са присъщи на същността на човека. Подобна снисходителна нагласа, която ни кара да оставяме хора да се само избиват, вече е причинила доста вреди и реализмът, който си приписва за оправдание, ми се струва напълно погрешен. За съжаление истина е, че племенното схващане за идентичността в наше време преобладава не само сред фанатиците, но и в целия свят. Но доста схващания, които са били валидни в продължение на векове, днес вече са недопустими, като например, схващането за естественото превъзходство на мъжа над жената, за иерархията между расите и дори, в по-близки времена, за апартеида и различните форми на сегрегация. Дълго време мъченията са били смятани за нормални в правосъдната практика, робството е изглеждало като житейска даденост, която големи умове в миналото са внимавали да не оспорват. После малко по малко са успявали да се наложат нови идеи, идеята, че всеки човек има права, които е трябвало да бъдат определени и спазвани, идеята, че жените трябва да имат едни и същи права с мъжете, идеята, че природата също заслужава да бъде опазвана, идеята, че съществуват интереси, които са общи за всички човешки същества във все повече области, околната среда, мирът, международната търговия, борбата срещу големите бедствия, идеята, че можем и дори трябва да се намесваме във вътрешните работи на дадена страна, когато не се зачитат основните права на човека. С други думи, идеите, които са имали превес през цялата ни история, не са непременно идеите, които ще имат превес през идните десетилетия. Когато се появяват нови реалности, е необходимо да преразгледаме отношението си, навиците си. Понякога, когато новите реалности се появяват твърде бързо, менталитетът ни изостава и се оказва, че се борим с пожара, наливайки масло в огъня. В епохата на глобализация и на ускорено, главозамайващо смесване на хора и раси, която ни обгръща всички, се налага, и то спешно, да намерим нова концепция за идентичността. Не може да се задоволяваме да налагаме на милиардите объркани човешки същества избор между крайностното утвърждаване на идентичността им и загубата на всякаква идентичност, между интегризма и дезинтеграцията. А именно това предполага схващането, което все още преобладава в това отношение. Ако съвременниците ни не бъдат окуражени да приемат многообразието на своята принадлежност, ако не сполучат да помирят потребността си от идентичност и искрената, непредубедена толерантност към различните култури, ако се чувстват принудени да избират между собственото си отрицание и отрицанието на другия, ще се окаже, че сме на път да създадем легиони безумци, цели орди кръвожадни убийци. Бих искал все пак да се върна за малко към някои от примерите, които приведох в самото начало на книгата. Ако човек, роден от майка сръбкиня и баща хърватин, успее да приеме двойната си принадлежност, никога няма да вземе участие в каквото и да е етническо кръвопролитие, в каквото и да е прочистване. Ако човек с майка от племето Хуту и баща от племето Тутси се почувства способен да приеме тези два притока, които са се слели, за да го създадат, той никога няма да стане масов убиец или съучастник в геноцид. А онзи млад алжирски французин, когато споменах по-горе, както и младият германец от турски произход, няма никога да се наредят сред фанатиците, ако успеят безпристрастно да изживеят сложната си идентичност. И тук също би било погрешно да приемаме подобни примери за крайни. Навсякъде, където днес съжителстват човешки групи, които се различават една от друга по религия, цвят на кожата, език, етническа принадлежност или националност,
Навсякъде, където се трупат напрежения, по-скорошни или по-отдавнашни, по-силни или по-слаби напрежения между имигранти и местно население, както и между бели и черни, между католици и протестанти, евреи и раби, индуисти и сикхи, литовци и руснаци, сърби и албанци, гърци и турци, англоговорящи и френскоговорящи канадци, фламандци и валонци, китайци и малайзийци. Да, навсякъде, във всяко разделено общество се намират и известен брой мъже и жени, които носят в себе си противоречиви принадлежности, които живеят на границата между две противопоставени общности, човешки същества, през които преминават, така да се каже, линиите на етническа, религиозна или друга фрактура. И тук не става дума за шепа изключения. Тези хора са хиляди, милиони и броят им непрекъснато ще се умножава. Погранични порождения, поради волята на случайностите, с които е бил осеян житейският им път, или пък по собствена воля, те могат да влияят върху събитията и да наклоняват везните в една или друга посока. Онези измежду тях, които са способни да приемат изцяло своето многообразие, ще предадат щафетата между различните общности и различните култури, ще изиграят ролята на спойка в обществата, в които живеят. И обратно, онези, които не успеят да приемат собствената си разноликост, може да се окажат измежду най-ожесточените идентичностни убийци, настървени срещу тези, които представляват онази част от вътрешното им аз, за която биха искали да забравят. Това е омразата към самия себе си, за която сме виждали много примери в човешката история. 5. Несъмнено, моите думи са думите на мигранти представител на миноритарна група. И все пак ми се струва, че те отразяват един начин на възприемане на нещата, който се разпространява все повече и повече сред съвременниците ни. Те не е ли тъкмо това същността на нашето съвремие, което превърна до някъде всички хора в мигранти и представители на миноритарни групи? Всички ние сме принудени да живеем в един свят, който по нищо не прилича на мястото, откъдето идваме. Всички трябва да учим чужди езици, чужда реч, чужди кодове. И всички живеем с усещането, че идентичността ни, такава, каквато сме си я представяли още от детството, е застрашена. Мнозина са напуснали родната си земя, а други, без да я напускат, не могат да я разпознаят. Несъмнено, това се дължи до някъде на една неизменна характеристика на човешката душа, която е естествено склонна към носталгия. Но то се дължи също и на факта, че ускорената еволюция ни накара за 30 години да преминем през неща, през които преди се е преминавало за няколко поколения. Затова статутът на мигранта вече не означава само да принадлежиш към една категория от хора, изтръгнати от родното им обкръжение. Той вече е придобил по-широко значение. Той е първата жертва на племенното схващане за идентичността. Ако една единствена принадлежност има значение, ако непременно трябва да се избира, мигрантът ще се окаже раздвоен, разкъсан, осъден да предаде или родината си, или страната, която го е приела, предателство, което той неизбежно ще преживее с горчивина и ярост. Преди да станеш имигрант, ти си емигрант. Преди да пристигнеш в една страна, трябва да напуснеш друга, а чувствата на човек към земята, която напуска, не са никога прости. Ако си заминал, значи е имало неща, които си отхвърлил, репресии, несигурност, бедност, липса на хоризонт. Ала често пъти това отхвърляне е придружено от чувство за вина. Има близки, за които се чувстваш виновен, че си изоставил къща, в която си израснал, и толкова много приятни спомени. Има също и неща, които продължават неразривно да те свързват с тях, като езика или религията, както и музиката, другарите по изгнание, празниците, кухнята. Наред с това чувствата, които изпитваме към страната, която ни е приела, не са по-малко двойствени. Ако си дошъл в нея, той понеже се надяваш на по-добър живот за себе си и за близките си. Ала това очакване е подплатено и с страх от неизвестността, още повече, че съотношението на силите е неблагоприятно за теб, опасяваш се да не те отблъснат, да не те унижат и постоянно си на штрек дали не се отнасят към теб с презрение, ирония или съжаление. Първоначалният рефлекс е не да заявиш своето различие, а да минеш незабелязан. Тайната мечта на повечето мигранти е да ги сметнат за част от местното население. Първото им изкушение е да имитират домакините и понякога успяват в това. Но по-често не успяват.
Нямат нито подходящото произношение, нито подходящия нюанс на кожата, нито подходящото презиме или име, нито необходимите документи и хитростта бързо излиза наяве. Други просто знаят, че въобще не си заслужава да опитват и тогава, от гордост или предизвикателство, се показват още по-различни отколкото са. А някой, трябва ли да го припомняме? Дори отиват много по-далеч, като чувството им на фрустрация избива в грубо бунтарство. Ако се спирам по този начин на душевните състояния на мигранта, то не е само понеже тази дилема ми е позната в личен план. То е също понеже там, в много по-силна степен, отколкото където и да било другаде, напреженията, дължащи се на идентичностни проблеми, могат да доведат до най-фаталните отклонения. В много страни, където днес местното население, което е носител на локалната култура, живее редом с друго, установило се по-отскоро и носещо различни традиции, се проявяват напрежения, които тегнат не само над поведението на всеки индивид, но и над цялостната атмосфера в обществото, над политическия дебат. Затова е още по-наложително на тези високоемоционални въпроси да се погледне мъдро и спокойно. Мъдростта е като движение по планински хребет, по тясна пътечка, която отделя две пропасти, две крайни схващания. По отношение на емиграцията, първото от тези крайни схващания е да гледаме на страната приемник като на бял лист, по който всеки може да драска каквото си иска, или, още по-лошо, като на празно място, където всеки може да се настани с целия си багаж, без да променя нищо в действията или навиците си. Другото крайно схващане е да гледаме на страната приемник като на изписана и напечатена страница, като на земя, в която законите, ценностите, вярванията и останалите културни и човешки характеристики са веднъж завинаги определени. Единственото, което имигрантите могат да правят, е да се съобразяват с тях. И двете схващания ми се струват еднакво нереалистични, безплодни и вредни. Може би съм ги представил карикатурно. Уви, опасявам се, че не. Впрочем, дори и да го бях направил, шаржът никога не е излишен, той дава възможност на всеки да види колко абсурдна би била позицията му, ако стигне до своята крайност, и докато едни ще продължават да се вкопчват в разбиранията си, други, здравомислещи хора ще направят крачка към очевидното поле за разбирателство, а именно, че страната приемник не е нито празна, нито завършена страница, тя е страницата, която сега се пише. Историята и трябва да се уважава, и когато говоря за история, го казвам като човек, запален по историята с главно и. За мен това понятие не се изразява нито в тщеславна носталгия, нито в идеализиране на миналото. Тъкмо напротив, то покрива всичко, което се е създавало в течение на вековете, и паметта, и символите, и институциите, и езика, и произведенията на изкуството, неща, към които с основание можем да се привързваме. Същевременно всеки ще приеме, че бъдещето на една страна не може да е просто продължение на историята й, би било отчайващо за един народ, който и да е той, да почита своята история повече от бъдещето си. Бъдеще, което ще изгради в известен дух на приемственост, но с дълбоки преобразования и с значителни външни приноси, както е било през великите мигове в миналото. Дали не изреждам единствено неща, които са очевидни за всеки го? Може би. Но тъй като напреженията продължават да съществуват и се задълбочават, явно е, че тези истини не са нито достатъчно очевидни, нито наистина признати. Онова, до което искам да достигна сред мъглявините на подобни разсъждения, е не консенсус, а определен код на поведение или, най-малкото, предпазна бариера и за едните, и за другите. Повтарям, и за едните, и за другите. Моят подход изисква постоянно реципрочност. Стреми се едновременно да бъде и справедлив, и ефикасен. В този ред на мисли бих искал да кажа най-напред на едните, колкото повече позволявате на културата на страната приемник да прониква във вас, толкова повече и вашата култура ще прониква в нея. След това бих казал и на другите, колкото повече един имигрант чувства, че културата на страната, откъдето идва, е уважавана, толкова повече той ще се отваря към културата на страната, в която живее. Сложих тези две уравнения на едно място, понеже не могат да съществуват едно без друго, те са като двете рамена на стълба. Или дори още по-прозаично, като последователните клаузи на договор.
понеже тук всъщност се касае тъкмо за това, за морален договор, чието елементи биха спечелили, ако бъдат уточнени за всеки конкретен случай. Какво точно от културата на страната приемник представлява част от минималния багаж, който всеки човек трябва да приеме и какво би могло да бъде законно оспорено или отхвърлено? Същият въпрос е валиден и за родната култура на емигрантите. Кои съставки на тази култура заслужават да бъдат предадени като най-ценна зестра на страната приемник и кои навици, кои практики, би трябвало да изоставим в преддверието й? Тези въпроси трябва да бъдат задавани и всеки трябва да направи усилия да помисли върху тях, за всеки отделен случай по-отделно, макар и отговорите, които могат да се дадат, никога да не са напълно задоволителни. Аз живея във Франция, но няма да рискувам да изброявам нещата, съставляващи културното наследство на тази страна, които би трябвало да бъдат приети от хората, желаещи да останат да живеят в нея. Всяко нещо, което бих споменал, който и да било републикански принцип, аспект от начина на живот, забележителна личност или емблематично място, да, всеки елемент без изключение би могъл основателно да бъде оспорен. Ала ще сгрешим, ако от тук заключим, че можем да отхвърлим всичко наведнъж. Това, че някоя реалност е неточна, неуловима или променлива, не означава, че тя въобще не съществува. Тук също ключовата дума е реципрочност. Ако аз искам да принадлежа на страната, в която съм се установил да живея, ако я разглеждам като своя, ако считам, че от този момент нататък тя е част от мен и аз съм част от нея и ако поведението ми отговаря на тези мои мисли, тогава имам право да критикувам всички нейни аспекти. Наред с това, ако тази страна ме уважава, ако признава моя принос, ако ме възприема с всичките ми особености като част от нея, тогава тя има право да отрича някои аспекти от моята култура, които биха били несъвместими с нейния начин на живот или с духа на институциите й. Правото да критикуваш другия трябва да се спечели, да се заслужи. Ако се отнасяш към някого враждебно и с презрение, дори и най-дребната ти забележка, била тя основателна или не, ще прозвучи като агресия, ще го накара да застане на штрек, да се затвори в себе си и трудно би го накарала да се промени. И обратно, ако засвидетелстваш някому приятелство, симпатия и уважение, и то не само привидно, а искрено, от душа и сърце, тогава можеш да си позволиш да го критикуваш за онова, което смяташ за уместно, и с повече шанс ще бъдеш чут. Дали, пишейки горното, нямам предвид някои полемики, като разразилия се в различни страни спор около ислямската забрадка? Не това е основното в моите думи. Въпреки това съм убеден, че подобни проблеми биха се разрешавали по-лесно, ако в отношенията с имигрантите се подхождаше с друго съзнание. Когато чувстваш, че презират езика ти, че осмиват религията ти, че обезценяват културата ти, ти реагираш, като открито афишираш другостта си. И обратното, когато се чувстваш уважаван, когато чувстваш, че имаш своето място в страната, в която си избрал да живееш, тогава реагираш другояче. За да тръгнеш решително към другия, трябва да го направиш с отворени обятия и вдигната глава, а човек не може да бъде с разтворени обятия, ако не е вдигната глава. Ако на всяка крачка, която правим, имаме чувството, че предаваме близките си и че се отричаме от себе си, стъпката към другия ще бъде опорочена. Ако онзи, чийто език изучавам, не уважава моя език, това, че говоря езика му, престава да бъде знак на отвореност и се превръща в знак на зависимост и подчинение. Бих искал да се върна за кратко към носенето на така наречената забрадка. За мен лично няма съмнение, че тук става дума за едно консервативно и назадничаво поведение. Бих могъл дълго да говоря защо виждам нещата така, в светлината на убежденията си и припомняйки различни епизоди от историята на арабо-мюсюлманския свят и дългата борба за еманципация на жените в него. Би било безполезно, понеже същината на въпроса е другаде. Истинският въпрос е не да разберем дали се касае за конфликт между архаизъм и модерност, а защо в историята на народите модерността понякога се отхвърля, защо не винаги на нея се гледа като на прогрес, като на очаквано развитие. Днес повече от всякога е изключително важно да си зададем този въпрос, когато размишляваме над идентичността. И в това отношение примерът на арабския свят е един от най-красноречивите. Второ римско. Когато модерността ни се дава от друг. Едно. Всички онези, които арабският свят очарова, съблазнява, безпокои, ужасява или интригува, си задават от време на време определени въпроси.
Защо са всички тези забрадки и чадори, печални бради и призиви за смърт? Защо се демонстрира целият този архаизъм, това насилие? Присъщо ли е всичко това на тези общества, на тяхната култура, на религията им? Несъвместим ли е ислямът с свободата, с демокрацията, с правата на мъжа и на жената, с модерността? Нормално е да се задават подобни въпроси и те заслужават много повече от опростенческите отговори, които често им се дават и от едната, и от другата страна. Да, и от едната, и от другата страна, любим мой израз, както вече сигурно сте забелязали. Не мога да се съглася с онези, които неспирно предъвкват стари, враждебно настроени към исляма предразсъдъци и си мислят, че всеки път, когато стане някое възмутително събитие, имат правото да извличат от него окончателни заключения за природата на някои народи и за религията им. Но същевременно се чувствам неловко и когато слушам усърдните оправдания на онези, които повтарят, без да им мигне окото, че всичко, което ставало, било резултат на някакво нещастно недоразумение и че религията била самата толерантност. Техните мотиви им правят чест и аз не ги поставям на едно ниво с производителите на омраза, но твърденията им не ме задоволяват. Когато някой осъдителен акт се извършва в името на която и да било доктрина, вината не пада автоматично върху доктрината, дори и тя да е свързана по някакъв начин с този акт. С какво право бих могъл, например, да твърдя, че афганистанските талибани нямат нищо общо с исляма, че Пол Пот няма нищо общо с марксизма или режимът на Пиночет, с християнството. Като наблюдател съм длъжен да констатирам, че във всеки един от тези случаи се касае за възможна употреба на въпросната доктрина, разбира се, не единствената, нито най-разпространената е употреба, но все пак такава, че не може да бъде отхвърлена с отекчено махване с ръка. Когато нещата тръгнат в погрешна посока, е твърде лесно да заявим, че това е било неизбежно, също както е и напълно абсурдно да се стремим да доказваме, че въобще не е трябвало да се случва и че става дума за чиста случайност. Ако се е случило, значи е имало известна вероятност да се случи. Напълно допустимо е някой, който се определя като част от дадена верска система, да твърди, че се разпознава в една интерпретация на тази доктрина, а в друга – не. Един вярващ мюсюлманин може да счита, че поведението на талибаните противоречи или не противоречи на духа и буквата на неговата вяра. Аз, който не съм мюсюлманин, между другото, изрично се определям като стоящ извън всякакви верски системи, изобщо не смятам, че имам правото да разграничавам какво подобава и какво не подобава на исляма. Разбира се, имам си своите пожелания, своите предпочитания, своята гледна точка. Дори постоянно се изкушавам да говоря, че това или онова крайностно поведение, поставянето на бомби, забраната на музика или узаконяването на обрязването на момичетата, не съвпада с моето виждане за исляма. Но моето виждане за исляма няма никакво значение. И дори да бях най-дълбоко вярващ и ерудиран познавач на шарията, мнението ми пак нямаше да помогне за разрешаването на който и да било спор. Колкото и да се ровим в свещените писания, колкото и да се вслушваме в тълкователите им, колкото и аргументи да събираме, винаги ще съществуват различни и противоречиви интерпретации. Позовавайки се на едни и същи книги, можем да оправдаваме робството или да го осъждаме, да почитаме иконите или да ги изгаряме, да забраняваме виното или да го толерираме, да възхваляваме демокрацията или пък теокрацията. В течение на вековете всички общества са се умявали да намерят онези религиозни цитати, които най-добре са оправдавали действията им в момента. На християнските и еврейски общества, изградени върху Библията, им трябваха 2-3 хилядолетия, за да стигнат до мисълта, че Божията заповед не убива и може би се отнася и за смъртното наказание. След 100 години ще ни обяснят, че това се разбира от само себе си. Текстът не се променя, променя се нашият поглед към него. Но текстът въздейства над световните реалности посредством нашия поглед. А този поглед във всяка епоха се спира на определени фрази, а други подминава, без да ги забележи. Тъкмо поради тази причина ми се струва, че няма никакъв смисъл да си задаваме въпроса какво точно казва християнството, ислямът или марксизмът. Ако търсим отговори, а не просто потвърждение на позитивните или негативни предразсъдъци, които вече носим в себе си, то трябва да се вглеждаме не в същността на доктрината, а в поведението на онези, които в течение на историята са претендирали, че са били верни на тази доктрина.
толерантно ли е по своята същност християнството, уважава ли свободите, води ли към демокрация? Ако формулираме въпроса си така, ще бъдем принудени да отговорим – не. Достатъчно е да прегледаме няколко исторически книги, за да установим, че през последните 20 века в името на религията са извършвани много мъчения, преследвания и убийства и че най-висшите църковни власти, както и огромното мнозинство от вярващите са приемали търговията с роби, подчиненото положение на жената и най-страшните диктатури, както и инквизицията. Това означава ли, че християнството е по своята същност деспотично, расистко, назадничаво и нетолерантно? Съвсем не, достатъчно е да се огледаме около себе си, за да установим, че днес то безпроблемно съжителства с свободата на словото, с правата на човека и с демокрацията. Трябва ли от тук да заключим, че християнството по същество се е променило? Или че демократичният дух, който го вдъхновява, се е спотайвал в продължение на 19 века, за да се прояви едва в средата на 20 век? Ако човек има желание да разбере, очевидно трябва да зададе въпросите другояче. Съществувала ли е демокрацията като постоянно изискване в историята на християнския свят? Отговорът несъмнено е не. Но успяла ли е все пак демокрацията да се установи в обществата с християнска традиция? Отговорът тук несъмнено е да. Кога, къде и как се е извършила тази еволюция? Отговорът на този въпрос, който справо можем да зададем, формулиран по същия начин и по отношение на исляма, не може да бъде така прост, както отговорите на предишните въпроси. И все пак, става дума за въпрос, на който можем да се опитаме да дадем разумен отговор. Тук само ще кажа, че установяването на уважаващо свободите общество е било постепенен и незавършен процес, който, на фона на цялата човешка история, се явява и доста закъснял. Ако църквите въобще са предприемали някакви действия в тази посока, те, общо взето, по-скоро са следвали процеса повече или по-малко неохотно, отколкото да го предизвикват, най-често решителният тласък е идвал от хора, които са се намирали извън рамките на религиозната доктрина. Последните ми думи може и да са доставили удоволствие на онези, които не носят религията в сърцето си. И все пак, чувствам се задължен да им припомня, че най-страшните беди на 20 век, свързани с деспотизма, преследването и унищожаването на всякакви човешки свободи и достоинство не са дошли от религиозния фанатизъм, а от съвсем други фанатизми, възправили се като безмилостни врагове на религията, като например, сталинизма, или обърнали и гръб, като нацизма и някои други националистически доктрини. Вярно е, че от 70-те години на 20 век насам религиозният фанатизъм сякаш с удвоени сили се опитва да запълни, ако смея така да се изразя, своя дефицит от ужаси, но все пак далеч не ги е достигнал. 20-ти век ни научи, че никоя доктрина не е сама по себе си непременно освободителка, че всяко учение може да се окаже изкривено, извратено, с окървавени ръце, и комунизмът, и либерализмът, и национализмът, всяка една от големите религии и дори светският характер на институциите. Никой не притежава монопол над фанатизма и обратно, никой не притежава монопол над хуманността. Ако искаме да разгледаме тези толкова деликатни въпроси по нов и полезен начин, то на всеки етап от разследването ще ни трябва безпристрастност. Не враждебност, не благосклонност и, най-вече, не онази непоносима снисходителност, която при някои хора, и на Запад, и другаде, сякаш е станала тяхна втора природа. 2. От векове в района на Средиземноморието съжителстват и се конфронтират две цивилизационни пространства, едното на север, другото на юг и изток. Няма да се спирам надълго върху генезиса на това разделение, но когато говорим за история не е никога излишно да припомняме, че всяко нещо си има начало, развитие и край. В римската епоха всички земи, които в последствие са станали християнски, мюсюлмански или еврейски, са били част от една и съща империя. Сирия е била също толкова римска, колкото и Галия, а от културна гледна точка Северна Африка определено е била в много по-висока степен гръко-римска, отколкото Северна Европа. Нещата радикално се променят с последователното зараждане на две воинстващи монотеистични култури. През 4 век от новата ера християнството става официална религия на Римската империя.
Отначало християните разпространяват по най-прекрасен начин новата си религия чрез проповед, молитва и примери на светите мъченици, но след това прибягват до силата на властта, за да укрепят влиянието си и да установят пълен контрол, поставяйки извън закона старата римска религия и преследвайки последните й привърженици. Не след дълго християнството обхваща всички територии на империята, но границите й стават все по-несигурни. И, както пише в старите учебници, още през 5 век Рим пада под ударите на варварите. Византия, столицата на източната Римска империя, устоява още около 1000 години, но опитите й да възобнови империята пропадат. Юстиниан успява да си възвърне за определено време известна част от изгубените територии в Италия, Испания, Северна Африка. Ала всичко се оказва напразно. Кампанията му се проваля, пълководците му не са в състояние да бранят отвоюваните територии и смъртта му през 565 година отбелязва завършека на цяла епоха и края на една илюзия. Великата Римска империя никога вече няма да бъде възродена. Никога вече Средиземноморието няма да бъде обединено под една и съща власт. Никога вече населението на Барселона, Лион, Рим, Триполи, Александрия, Ерусалим и Константинопол няма да отправя прошения към един единствен суверен. 5 години по-късно, през 570 година, се ражда Мухамад или Мохамед, ислямският пророк. Извън границите на империята, но не много далеч от нея. Международният му град Мека и градовете на римския свят като Дамаск или Палмира постоянно пътуват кервани. Впрочем така е било и с градовете от Иранската империя на Сасанидите, съперница на Римската империя, която също е разтърсвана от странни конвулсии. Без да се стремя да обяснявам мистичното и религиозно послание, съдържащо се в явлението Ислям, чиято поява се ръководи от сложни, неуловими закони, мога да кажа със сигурност, че от политическа гледна точка по това време съществува вакуум, благоприятстващ възникването на една нова реалност. За първи път от повече от 6 века, все едно, в мащаба на човешката памет, от незапомнени времена, сянката на Великия Рим вече не съществува. В резултат на това много народи изведнъж се оказват свободни, но и сиротни. Този вакуум, или може би трябва да кажем тази необходимост от освежаване, която дава възможност на германските племена да се прострат из цяла Европа и да присвоят територии, които по-късно ще бъдат наречени Саксония и Франкско кралство, позволява и на племената от Арабия да напуснат родната си пустиня и да се покажат пред света. Бедуините, които до този момент са живели извън историята, успяват за няколко десетилетия да завладеят огромни територии, простиращи се от Испания чак до Индия. И всичко това с удивителна организация, с относително уважение към другите и без излишно, безпричинно насилие. Далеч съм от мисълта да представям тези победи като миролюбив поход. Или пък да описвам мюсюлманския свят като рай на толерантността. Ала за поведенията съдим през призмата на собственото им време. И няма съмнение, че ислямът традиционно се е съобразявал с присъствието на последователи на другите монотеистични религии в земите, които е контролирал. Защо да хвалим толерантността на миналото, след като настоящето е различно? Ще запитат опонентите ми. И в известен смисъл не бих ги упрекнал за това. Фактът, че ислямът е бил толерантен през 8 век, е слабо успокоение, при положение, че днес се режат гърла на свещеници, колят се интелектуалци и се убиват туристи. Когато говоря за миналото, по никакъв начин не се опитвам да омаловажа жестокостите, с които ежедневно ни засипват новините, съобщения и картини, пристигащи от Алжир, от Кабул, от Техеран, от Горен Египет или другаде. Целта ми е съвсем друга и предпочитам ясно да я съобщя, за да се знае какво искам да постигна. Това, срещу което се боря сега и ще се боря винаги, е идеята, че от една страна съществува християнската религия, чиято цел от край време е да бъде проводник на модернизъм, свобода, толерантност и демокрация, и от друга страна, мюсюлманската религия, обречена от самото начало на деспотизъм и мракобесие. Това е погрешно, това е опасно, това помрачава всякаква перспектива за бъдеще за голяма част от човечеството. Никога не съм се отричал от религията на дедите си, аз също принадлежа към нея и без колебание признавам влиянието, което е имала над живота ми. Роден съм през 1949 година и, общо взето, познавам само една църква, която е относително толерантна, отворена за диалог, способна да бъде критична към себе си.
Затова, макар и да съм безразличен към догмата и скептичен към някои становища, аз виждам в тази принадлежност, предадена ми от предишните поколения, едно обогатяване и едно отваряне към света и в никакъв случай не смятам, че нещо ми е било отнето. Не си задавам дори въпроса дали в очите на църквата минавам за вярващ. В моите очи вярващият е чисто и просто онзи, който вярва в известни ценности, които ще резюмирам в една – достоинството на човешкото същество. Останалото е само митология или надежда. С други думи, струва ми се, че днес с църквата могат да се поддържат отношения. Ако бях роден 100 години по-рано, вероятно щях да я обърна гръб, считайки, че тя е непоправимо враждебна на идеята за прогрес, на идеята за свобода и че веднъж завинаги е избрала лицемерната набожност и противодействието на всичко ново. Затова е важно поведението на хората и институциите да се оценява в историческа перспектива. Това, което днес виждам и чувам в мюсюлманския свят, ме плаши, както плаши и много други хора. Но също така ме наскърбяват и думите на онези, които сякаш с задоволство твърдят, че случващото се отговаряло на природата на исляма и че нещата нямало да се променят. Всяка религия си има своята нетолерантност, но ако съпоставим тези две съперничещи си религии, ще установим, че ислямът не е чак толкова лош. Ако дедите ми бяха мюсюлмани в страна, завзета от християнски армии, а не християни в страна, завзета от мюсюлмански армии, аз не смятам, че те щяха да могат да останат да живеят в градовете и селата си и да запазят вярата си в продължение на 14 века. Какво всъщност става с мюсюлманите в Испания? А с мюсюлманите в Сицилия? Изчезват всички, до последния човек, изклани, принудени да се изселят или покръстени на сила. В историята на исляма още от самото му зараждане съществува една забележителна способност за съвместно съществуване с другия. В края на 19 век столицата на основната мюсюлманска сила, Истанбул, наброява сред населението си мнозинство от немюсюлмани, основно гърци, арменци и евреи. Можем ли да си представим по същото време половината от населението на Париж, Лондон, Виена или Берлин да е от нехристияни? Дори и днес, доста европейци биха се шокирали, ако чуят в своите градове призивите за молитва на мюезина. Не искам да съдя никого, просто констатирам, че в историята на мюсюлманската религия имало дългогодишна практика на съвместно съществуване и толерантност. И бързам да добавя, че само толерантност не е достатъчна. Аз не желая да бъда толериран, искам на мен да се гледа като на равноправен гражданин, независимо от вярата ми. Независимо дали съм християнин или евреин в страна с мюсюлманско мнозинство или пък мюсюлманин сред християни и евреи. Както и ако не се причислявам към никаква религия. Идеята, че народите на Светото писание, т.е. на Библията, трябва да бъдат поставени под закрилата на мюсюлманите, днес вече е неприемлива. Това е статут на подчиненост, неизменно съпътстван от унижения. Ала трябва да се сравнява това, което е сравнимо. Ислямът създава протокол за толерантност в една епоха, в която християнските общества не проявяват никаква търпимост. В течение на векове този протокол си остава най-прогресивната форма за съвместно съществуване в целия свят. Едва в средата на 17 век, вероятно в Амстердам или малко по-късно в Англия, започва да се прокрадва едно друго отношение, по-близко до сегашното ни схващане за свобода на вероисповеданието. Едва в края на 18 век човек като Кондор се успява да надигне глас в Франция за еманципация на евреите и едва през втората половина на 20 век, след куштунството, което добре познаваме, положението на религиозните малцинства в християнска Европа най-после значително и, надяваме се, необратимо се подобрява. От този момент нататък установеният в мюсюлманските страни протокол за толерантност не отговаря вече на новите норми. Модернизира ли се той? Получава ли нова и адаптирана към новите условия форма? В основни линии – не. Би могло дори да се каже, че вместо да бъдат преосмислени в един по-съответстващ на очакванията на съвременниците ни смисъл, принципите на толерантност понякога се оказват ревизирани в обратна посока. До такава степен, че след като в продължение на векове е бил на водещи позиции по отношение на толерантността, мюсюлманският свят се озовава на опашката. Ала това преобръщане на моралното съотношение на силите между Средиземноморския север и юг е скорошно, съвсем скорошно и не толкова завършено, както им се струва на някой. Тук също трябва да бъдат оборени две гледни точки.
Според първата, на фона на глобално позитивната историческа равносметка на мюсюлманския свят по въпроса за толерантността, сегашните крайности представляват само временни отклонения. Втората, наопаки, изхождайки от настоящата липса на толерантност, разглежда миналото като безпредметна реминисценция. И двете позиции ми се струват абсурдни. За мен историята ясно показва, че ислямът носи в себе си огромен потенциал за съвместно съществуване и плодотворно взаимодействие с другите култури. Ала по-новата история показва също, че е възможна регресия и че този потенциал може задълго да си остане само потенциал и нищо повече. Ще отида дори още по-далеч, рискувайки да преувелича някои неща, но само до известна степен. Ако сравним историята на християнския свят и тази на мюсюлманския свят, ще видим, от една страна, една продължително нетолерантна религия, носителка на открита тенденция към тоталитарност, но постепенно видоизменила се в религия на отвореността, и от друга страна, една религия потенциално открита, но постепенно отклонила се към нетолерантни и тоталитарни поведения. Бихме могли да приведем множество примери, да припомним съдбата на катарите, както и тази на хугенотите или на евреите, да обясним как във всеки един от двата монотеистични свята са били третирани онези, които са били смятани за еретици, за схизматици или за неверници. Но тази книга не е трактат по история, а още по-малко – справочник на парадоксите. Когато сравнявам тези два пътя, ме занимава един единствен въпрос. Защо развитието се е оказало толкова положително за Запада и толкова неудовлетворително за мюсюлманския свят? Да, ще уточня и ще повторя още веднъж. Защо християнският Запад, който има отдавнашни традиции на нетолерантност, който винаги е срещал трудности в общуването с другия, успява да създаде уважаващи свободата на вероизповедания общества, докато мюсюлманският свят, който дълго живее по правилата на съвместното съществуване, от един момент нататък става крепост на фанатизма? 3. До тук ясно показах, че не споделям широко разпространеното на Запад всеобщо мнение, което с лекота съзира в мюсюлманската религия източника на всички злини, от които страдат мюсюлманските общества. Нито пък смятам, както вече имах случай да подчертая, че една вяра може да бъде напълно отделена от съдбата на последователите си. Но ми се струва, че много често преувеличаваме влиянието на религиите върху народите и обратно, че подценяваме влиянието на народите върху религиите. Впрочем, това е валидно за всички доктрини. Ако с основание се питаме какво е сторил комунизмът на Русия, то също толкова поучително би било да се запитаме какво е било въздействието на Русия върху комунизма и нямаше ли развитието на тази доктрина, нейното място в историята, влиянието и в различни точки на земното кълбо да бъдат различни, ако тя бе победила в Германия, в Англия или в Франция, а не в Русия и в Китай. Разбира се, бихме могли да допуснем, че Сталин е можело да се роди в Хайделберг, Лийдс или Бордо, но бихме могли също и да си представим, че Сталин е можело въобще да не се роди. По същия начин бихме могли да се запитаме какво би станало с християнството, ако не бе възтържествувало точно в Рим, ако не бе пуснало корени в една земя, формирана от римското право и гръцката философия, които днес са се превърнали в основни стълбове на западната християнска цивилизация, но са достигнали апогея на развитието си доста преди появата на християнството. Когато припомням тези неоспорими факти, съвсем не се стремя да отрека заслугите на едноверците си на Запад, а просто искам да кажа, че колкото християнството е формирало Европа, толкова и Европа е формирала християнството. Християнството днес е това, което европейските общества са направили от него. Те са се променили материално и интелектуално, но заедно с себе си са променили и християнството. Колко пъти католическата църква се е чувствала нападана, предавана и злостно критикувана? Колко пъти се е мъчила да забави промените, според нея противоречащи на вярата, на добрите нрави и Божията воля? Губила е често и все пак, без да го съзнава, всъщност е печелила. Принуждавана постоянно да си прави преоценка, изправена пред предизвикателствата на победоносната наука, която сякаш си е поставила за цел да отрича Светото писание, изправена пред предизвикателствата на републиканските и светски идеи, на демокрацията, на еманципацията на жените, на социалното легитимиране на предбрачните сексуални отношения, на извънбрачните раждания, на контрацепцията, на хилядите дяволски изобретения.
църквата винаги в началото се е съпротивлявала, а после е размислила и се е приспособявала. Предавала ли е себе си? Много пъти се е смятало, че го е правила и в бъдеще отново ще има случай, когато ще се смята, че го прави. И все пак, истината е, че западното общество по този начин бавно и постепенно е изваяло една църква и една религия, които са способни да вървят редом с хората в невероятното приключение, което преживяват днес. Западното общество си е измислило църквата и религията, от които е имало нужда. Употребявам думата нужда в най-пълния и смисъл, т.е. включвайки, разбира се, и нуждата от духовност. Участвало е цялото общество, заедно с вярващите и невярващи негови членове. Всички, допринесли за развитието на начина на мислене, са допринесли и за развитието на християнството. И ще допринасят още, понеже историята продължава. В мюсюлманския свят също обществото непрестанно е произвеждало религия по свой образ и подобие. Религия, която впрочем никога не е била една и съща през различните епохи и в различните страни. По времето, когато арабите триумфират, по времето, когато имат самочувствието, че светът е техен, те интерпретират вярата си в дух на толерантност и отвореност. Така, например, те се заемат с огромната задача да преведат древногръцкото, както иранското и индийското културно наследство, което води до подемна науката и философията. В началото се задоволяват да имитират, да копират, след това придобиват смелост да внасят новости в астрономията, в агрономството, в химията, в медицината, в математиката. Също и в ежедневния живот, в изкуството на храненето, на облеклото, на прическите или пеенето. Имало е дори и гурута, диктуващи модата, най-известният от които е бил Зиряб. Този период не е бил никак кратък. Между 7 римско и 15 век в Багдад, в Дамаск, в Кайро, в Кордоба, в Тунис живеят велики учени, велики мислители, талантливи творци. Велики и изящни творби се създават и в Исфахан, Самарканд, Истанбул чак до 17 век, а в някои случаи и след това. Арабите не са били единствените, допринесли за това движение. Още от първите си стъпки ислямът е отворен безрезервно за иранци, турци, индийци, бербери, според някои мнения твърде неблагоразумно, тъй като арабите се оказват погълнати и не след дълго губят властта в завладяната от тях империя. Но това е цената за универсалността, проповядвана от исляма. От степите на Централна Азия се появявало някое воинстващо тюркско племе, стигало пред портите на Багдад и войните произнасяли думите, с които приемали новата религия. Няма друг бог освен Аллах и Мохамед е неговият пророк. От този момент нататък никой нямал право да оспорва принадлежността им към исляма. На следния ден те вече претендирали за свой дял от властта, дори прекалено ревностно, както често се случва с нововерците. От гледна точка на политическата стабилност, подобно поведение понякога водило до фатални последствия, но от културна гледна точка какъв невероятен източник на обогатяване било то. Най-големите умове от бреговете на Инд до Атлантика са имали възможността да се развият в лоното на арабската цивилизация. И това не се отнасяло само за последователите на новата религия. За преводите често се обръщали към християни, които познавали по-добре старогръцкия. Многозначително е също, че Маймонит избира арабския, за да напише своя пътеводител на обърканите, един от паметниците на еврейската мисъл. Не се опитвам да твърдя, че току-що нахвърляният от мен образ на исляма е бил единственият му истински образ. Нито пък, че този ислям представя доктрината по-добре, отколкото, например, ислямът на талибаните. Впрочем, аз не се стремях да описвам тук някакъв специален ислям, просто в няколко реда прехвърлих векове и земи, в които са се проявявали десетки хиляди образи на исляма. През 9 век Багдад все още е изкрял от живот. През 10 век Багдад вече е едно враждебно, лицемерно, набожно и тъжно място. От друга страна, през 10 век Кордоба е била в апогея си, в началото на 13 век тя вече е бастион на фанатизма. По това време католическите войски напредват и са на път да я превземат, а последните и защитници не искат повече да търпят различен от техния глас. Подобно поведение може да се наблюдава и в други епохи, сред които и нашата. Винаги, когато се е чувствало сигурно в себе си, мюсюлманското общество е умело да се отваря към света. Образът на исляма, който достига до нас от онези времена, не прилича по нищо на днешния му карикатурен образ.
Не се опитвам да твърдя, че образът му от онези времена отразява по-добре първоначалното вдъхновение на исляма, просто искам да кажа, че тази религия, както всяка друга религия, както всяка доктрина във всяка епоха носи отпечатъка на времето и на мястото, където се развива. Стабилните общества са отражение на самоуверена, ведра и отворена към околните религия. Нестабилните общества са отражение на нездрава, лицемерно набожна и намръщена религия. Динамичните общества са отражение на динамичен, изобретателен, съзидателен ислям. Обществата в застой са отражение на един ислям в застой, противопоставящ се и на най-малката промяна. Ала нека оставим тези, в крайна сметка, опростенчески противопоставяния между добрата и лошата религия и да навлезем в по-точните дефиниции. Спирайки се на влиянието на обществата върху религиите, аз имам предвид, например, факта, че когато мюсюлманите от третия свят отправят нападки към Запада, те го правят не само понеже са мюсюлмани, а Западът е християнски. Правят го също и защото те са бедни, потискани и лъгани, а Западът е богат и могъщ. Написах не само, но си помислих най-вече. Понеже, наблюдавайки воинстващите ислямистки движения днес, лесно отгатвам и в думите, и в методите им влиянието на станалите популярни през 60-те години теории за третия свят. В замяна на това, колко той да се ровя в историята на исляма, не успявам да открия там техни видими предци. Тези движения не са чист продукт на мюсюлманската история. Те са продукт на нашето време, на неговите напрежения, на неговите практики, на неговите отчаяния. Тук аз нямам за цел да обсъждам тяхната доктрина, не си задавам въпроса дали тя съответства на исляма или не, вече казах какво мисля за този род въпроси. Казвам само, че виждам доста ясно в какво тези движения са продукт на нашето объркано време, но не виждам ясно в какво могат да са продукт на мюсюлманската история. Когато гледах как Аятолах Хомейни, заобиколен от своите пазители на революцията, иска от народа си да разчита на собствените си сили, как изобличава великия сатана и обещава да изличи и най-малката следа от западната култура, не можех да не си спомня как стария Мао Цзедун от културната революция, заобиколен от червените си гвардейци, изобличава големия хартиен тигър и обещава да изличи и най-малката следа от капиталистическата култура. Разбира се, няма да стигам до там да твърдя, че двамата са идентични, но установявам многобройни прилики между тях, докато в историята на исляма не виждам никой, който да ми напомня за Хомейни. Впрочем, колкото и да търся, не откривам никъде в историята на мюсюлманския свят да се споменава за установяване на Ислямска република, нито пък за обявяване на Ислямска революция. Това, срещу което въставам тук, е навикът, придобити на север и на юг, сред далечните наблюдатели, както и сред ревностните последователи, всяко събитие, случващо се в мюсюлманския свят, да се вписва в рубриката Ислям, когато има много други фактори, които обясняват много по-добре това, което става. Дори и да изчетете 10 дебели тома за историята на Исляма от началото му до ден днешен, няма да разберете нищо от ставащото днес в Алжир. Ако обаче прочетете 30-на страници за колониализма и деколонизацията, ще разберете много повече неща. 4. Тук ще затворя тази кратка скоба, за да се върна към първоначалната си мисъл, че често отделяме твърде много място на влиянието на религиите върху народите и тяхната история и недостатъчно място на влиянието на народите и тяхната история върху религиите. Влиянието е реципрочно, знам го, обществото формира религията, която на свой ред формира обществото. И все пак това, което наблюдавам, е, че определен навик на мислене ни води до там да виждаме само един аспект от тази диалектика, което твърде много изкривява перспективата. Що се отнася до исляма, някои хора въобще не се колебаят да го изкарват неизменно виновен за всички драми, преживени и преживявани от мюсюлманските общества. Според мен такова виждане е не само неточно, но и изкривява разбирането за световните събития. Подобни неща вече са били казвани векове наред и по повод на християнството, след което е било открито, че в крайна сметка то е способно да се модернизира. Убеден съм, че същото ще се случи и с исляма. И все пак разбирам много добре, че хората се съмняват в това. И смятам, че ще трябва още време, много време, може би няколко поколения, преди да можем да получим доказателства, че това, което наблюдаваме в Алжир, в Афганистан,
Почти навсякъде, насилието, архаизма, деспотизма, репресиите, са също толкова присъщи на исляма, колкото кладите на инквизицията или божествената същност на монархията са неотделими от християнството. Идеята, че исламът винаги е бил фактор за закостенялост и бездействие, е така дълбоко залегнала в умовете на хората, че дори не се осмелявам да я оборвам. И все пак трябва да го направя. Понеже заложили се веднъж тази аксиома, не сме за никъде. Примирим ли се с идеята, че исламът безвъзвратно осъжда последователите си на бездействие и приемем ли, че тези последователи, които съставляват почти една четвърт от световното население, няма никога да се откажат от религията си, бъдещето на планетата ни наистина изглежда тъжно. Що се отнася до мен, аз не приемам нито основната аксиома, нито заключението. Да, разбира се, че е имало закостеняло бездействие. Между 15-то римско и 19-ти век, когато Западът напредва много бързо, арабският свят е в застой. Несъмнено, известна роля за това е имала и религията, но ми се струва, че тя най-вече е била жертвата. На Запад обществото е модернизирало религията си, но в мюсюлманския свят нещата не са се развили по същия начин. Не защото мюсюлманската религия е била неспособна да се модернизира, нямаме доказателства за това, а понеже самото общество не се е модернизирало. Някои ще кажат, заради исляма. Лесно е да се каже така. Християнството ли модернизира Европа? Без да стигаме до там да твърдим, че модернизацията се е осъществила въпреки и независимо от религията, би било разумно да кажем, че религията в това отношение не е била движещата сила, че дори по-скоро непрестанно се е противопоставила на модернизацията, често с ожесточен отпор, и че е трябвало натискът към промяна да бъде дълбок, силен и постоянен, за да се смекчи съпротивата и религията да се приспособи. Подобен дестабилизиращ и здравословен натиск никога не е съществувал в мюсюлманския свят. Изключителният разцвет на човешката съзидателност, цялостната научна, технологична, индустриална, интелектуална и морална революция, дългата, търпелива и прецизна работа, извършвана от трансформиращите се народи, които ежедневно са изобретявали и правили нововъведения, които неспирно са търсели нови предизвикателства и са разчупвали установените норми, не е нещо просто и обикновено. Този разцвет е нещо уникално в историята, основополагащото събитие за света, който познаваме днес, и то се е случило на Запад, на Запад и никъде другаде. Защо на Запад, а не в Китай, не в Япония, не в Русия или в арабския свят? Дали тази трансформация се е осъществила благодарение на християнството или въпреки християнството? Историците още дълго ще спорят по този въпрос, единственото трудно оспоримо нещо е самият факт. Появата на Запад през последните векове на една цивилизация, която ще се превърне за целия свят в основната цивилизация както в материален, така и в интелектуален план, до степен да засенчи всички останали цивилизации, да ги сведе до положението на периферни и заплашени от изчезване култури. От кой момент нататък превъзходството на западната цивилизация става виртуално необратимо? Дали от 15 век? Във всеки случай не преди 18 век. От гледната ми точка днес това не е толкова важно. Но това, което е сигурно и изключително важно, е, че в определен момент определена цивилизация поема в свои ръце поводите на планетарния впряг. Нейната наука става науката, нейната медицина става медицината, нейната философия става философията и този процес на концентрация и стандартизация въобще не спира, той постоянно набира скорост и обхваща всички области и всички континенти. Ще повторя отново и отново, става въпрос за абсолютно безпрецедентно събитие в историята. Разбира се, в миналото е имало моменти, в които една или друга цивилизация, египетската, месопотамската, китайската, древногръцката, римската, арабската или византийската, е изглеждала по-напред от всички останали. Но започналото в Европа явление през последните няколко века е напълно различно. Представям си го като един вид оплождане. Това е единственото сравнение, което ми идва на ум. Множество сперматозоиди се насочват към яйцеклетката и един от тях успява да премине през мембраната. Мигновено всички останали претенденти са отхвърлени. От този момент нататък има само един баща, един единствен баща и детето ще прилича именно на него. Защо тъкмо той, а не някой друг? Съществувало ли е някакво превъзходство на този претендент над неговите съседи, над неговите съперници?
Най-здравият и най-обещаващият ли е бил той? Не задължително и не категорично. Изиграли са своята роля всякакви фактори, едни свързани с възможностите, други с обстоятелствата, трети с случайността. Ала не това ми се струва най-значително в горното сравнение, а неговата последица. Въпросът е не само защо цивилизация като ацтекската, ислямската или китайската не успява да се превърне в господстваща, всяка една от тях е имала своите недостатъци, недъзи, неуспехи. Въпросът е по-скоро защо от момента, в който цивилизацията на християнска Европа излиза напред, всички останали цивилизации започват да западат, защо всички се оказват маргинализирани по начин, който днес изглежда необратим? Вероятно. И това е само плах опит за отговор на въпроса, понеже човечеството вече е разполагало с техническите средства за планетарно господство. Ала нека оставим на страна думата господство, нека кажем по-скоро, че човечеството е било вече озряло зараждането на една планетарна цивилизация, яйцеклетката е била готова за оплождане и Западна Европа я е оплодила. И днес, ако се огледаме, ще видим, че Западът е навсякъде. Във Владивосток и в Сингапур, в Бостън и в Дакар, в Ташкент и в Сао Пауло, в Нумеа и в Ерусалим, в Алжир. От половин хилядолетие насам всичко, което оказва трайно влияние върху идеите на хората, върху здравето им, върху онова, което виждат около себе си, и върху ежедневието им, е дело на Запада. Капитализмът, комунизмът, фашизмът, психоанализата, екологията, електричеството, самолетът, автомобилът, атомната бомба, телефонът, телевизията, информатиката, пеницилинът, хапчето против забременяване, правата на човека, но и газовите камери. Да, всичко това, щастието на света и нещастието му, всичко е дошло от Запада. Където и да живее човек на тази планета, вече всяка модернизация представлява възприемане на Запада. Тенденция, която техническият прогрес още повече засилва и ускорява. Разбира се, навсякъде откриваме паметници или произведения, които носят отпечатъка на специфични цивилизации. Но всичко ново, което се създава, било то сгради, институции, средства за познание или за начин на живот, е по подобие на Запада. Тази реалност не се изживява по един и същ начин от родените в лоното на доминантната цивилизация и от родените извън нея. Първите могат да се променят, да напредват в живота, да се адаптират, без да спират да бъдат самите себе си. Би могло дори да се каже, че колкото повече западняците се модернизират, толкова повече се чувстват в хармония с собствената си култура, а в дисхармония са само онези, които не приемат модерността. За останалата част от света, за всички родени в западналите култури, рецепцията на промените и модерността се е сложила по различен начин. За китайците, африканците, японците, индийците или дори индианците, а също за гърците и за руснаците, както и за иранците, арабите, евреите или турците модернизацията непрекъснато е означавала да изоставят нещо от себе си. Дори когато е пораждала ентусиазъм, тя е била съпътствана от известна горчивина, от чувство за унижение или за отричане от нещо. От мъчителни въпросителни относно опасностите от асимилация, от дълбока криза на идентичността. 5. Когато модерността носи отпечатъка на другия, нищо чудно, че някои хора размахват символите на архаизма, за да утвърдят другостта си. В днешно време наблюдаваме това сред някои мюсюлмани, жени и мъже, но явлението не е присъщо само на една култура или религия. В Русия, например, е трябвало да дойде болшевишката революция, за да изостави страната най-после стария юлиански календар. На хората сякаш им се е струвало, че ако приемат Грегорианския календар, ще се примирят с факта, че в почти хилядолетната жестока схватка между източното православие и римокатолицизма последна дума е имал католицизмът. Само символи е това. Всичко в историята се изразява в символи. Величието и падението, победата и поражението, щастието, благополучието, мизерията. И повече от всичко, идентичността. За да бъде една промяна приета, не е достатъчно само тя да отговаря на духа на времето. Трябва също на символно ниво да не наранява околните, да не създава онези, от които очакваме да се променят, чувството, че се отказват от себе си. Във Франция от няколко години наблюдавам, сред някои от най-близките си приятели, известна тенденция да говорят за глобализацията като за голямо нещастие. Не изпадат във възторг от приказките за глобалното село, отношението им към интернет и последните новости в комуникациите е доста умерено.
Истината е, че за тях в днешни дни глобализацията е равнозначна на американизация. Задават си въпроса какво ще бъде утре мястото на Франция в един свят на ускорено уеднаквяване, какво ще стане с езика й, с културата й, с престижа й, с влиянието й на доколните, с начина й на живот. Дразнят се, когато в квартала им отвори врати някой нов фастфуд, нахвърлят се срещу Холивуд, CNN, Дисни и Майкрософт и търсят под лупа повестниците и най-дребния израз, който намирисва на англицизъм. Ако давам този пример, той понеже той показва, според мен, по какъв начин дори на Запад, дори в една развита страна с процъфтяваща и всеобщо уважавана култура модернизацията става подозрителна от момента, в който започнат да я възприемат като троянски кон на друга, доминираща чужда култура. Можем ясно да си представим усещането, което вероятно са изпитвали различните непринадлежащи към Запада народи, за които от много поколения насам всяка стъпка в живота е била съпътствана от чувство за поражение, за предателство към самия себе си. Трябвало е да приемат, че това, което умеят да вършат, е вече остаряло, че всичко, което произвеждат, вече не струва нищо в сравнение с онова, което произвежда Западът, че привързаността им към традиционната медицина е само от суеверие, че военната им слава се е превърнала в далечен спомен, че великите им мъже, пред които са били научени да се прекланят, големите поети, учени, войни, пътешественици, не значат нищо за останалата част от света, че религията им е подозирана във варварство, че езикът им се изучава само от шепа специалисти, докато самите те са принудени да учат езиците на други народи, ако искат да оцелеят, да работят и да останат във връзка с останалата част от човечеството. Когато говорят с някой западняк, това става винаги на неговия език и почти никога на техния. На юг и на изток от Средиземно море има милиони хора, които говорят английски, френски, испански, италиански. А колко англичани, французи, испанци или италианци от другата страна са сметнали за необходимо да научат арабски или турски? Наистина на всяка крачка ги очаква по някое разочарование, по някоя разбита илюзия, по някое унижение. Как да не е наранена личността им? Как да не изпитват чувството, че идентичността им е застрашена? Как да нямат усещането, че живеят в свят, който принадлежи на другите, който се подчинява на закони, направени от другите, в свят, където човек се чувства като сирак, като чужденец, като натрапник или пари? Как да избегнем това на някой да им се струва, че са изгубили всичко, че вече няма какво да губят и че искат, подобно на Самсон, сградата да се срути, о, Боже! Върху тях и върху враговете им. Не знам дали много от хората, готови да отидат до края, разсъждават осъзнато по този начин. Не е и необходимо. Раната не се нуждае от описания, за да бъде усетена. Към края на 18 век мюсюлманският свят в Средиземноморието започва да осъзнава своята маргинализация и пропастта, която го дели от Запада. Никога не е лесно да се датира събитие, толкова неясно като осъзнаването на нещо, но се смята, че след кампанията на Бонапарт в Египет през 1799 година голям брой хора, и учени, и политици, започват да си задават въпроси като «Защо изостанахме толкова? Защо на Запад сега са толкова напред? Как са го постигнали? Какво трябва да направим, за да ги стигнем?» За Мехмед Али, вице-краля на Египет, единственият начин да се настигне Европа е бил да й се подражава. Той отива много надалеч в това отношение, извиква европейски лекари, които да основат медицински факултет в Кайро, бързо въвежда новите технологии в селското стопанство и в промишлеността, дори поверява командването на армията си на бивш Наполеонов офицер. Стига дори до там, че приема френски утописти, последователи на Сен-Симон, за да приложат на египетска земя смелите си, нежелани в Европа експерименти. За няколко години той успява да превърне страната си в уважавана регионална сила. Волунтаристичното въвеждане на западната модерност, с което се е заел, започва безспорно да дава своите плодове. Също така решително като Петър Велики, но по един по-малко брутален начин и срещайки много по-малка съпротива, този бивш османски сановник е бил на път да построи на изток модерна държава, способна да заеме своето място сред световните нации. Но мечтата ще бъде прекършена и за арабите от нея ще остане само един горчив спомен. Дори и днес интелектуалци и политически лидери все още говорят с тъга, но и с ярост, за тази изпусната възможност и не пропускат да припомнят на всеки, който е готов да ги чуе,
че европейските сили, като смятали, че Мехмед Али става прекалено опасен и независим, се съюзили, за да възпрат възхода му, стигайки до там, че организирали срещу него съвместна военна експедиция. Той приключва живота си победен и унижен. Истината е, че когато погледнем от разстоянието на времето към всички военни и дипломатически маневри около източния въпрос, можем справо да заключим, че е ставало дума за обикновен епизод в конфликтните отношения между великите сили. Англия е предпочитала на пътя и към Индия да стои една отслабнала и боледуваща Османска империя, а не силна и модерна египетска държава. Тази позиция не се е отличавала фундаментално от позицията, накарала същата тази Англия да се противопостави няколко години по-рано на Наполеон и да образува коалиция, която да разбие Европейската империя, създадена от него. Ала Египет през 19 век не може да се сравнява с Франция. Последната вече е била велика сила, можела е да бъде побеждавана, да изглежда унищожена, но след това, поколение по-късно, да се надигне благоденстваща и завоевателно настроена. През 1815 година Франция е победена и окупирана, но през 1830, само 15 години по-късно, вече е достатъчно възстановена, за да се впусне в завладяването на огромния Алжир. Египет не е бил толкова силен. Страната била едва разбудена от дълъг, много дълъг и дълбок сън, тъкмо тръгвала по пътя на модернизацията си. Ударът, нанесен и по времето на Мехмед Али, се оказва фатален. Никога повече не ще има подобен случай да настигне водещата група състезатели. Заключението, което арабите си правят от този епизод тогава, а и сега, е, че Западът не иска никой да му подражава, той иска единствено да му се подчиняват. В кореспонденцията между египетския владетел и канцелариите на западните страни съществуват покъртителни фрази, в които той без колебания изтъква своите цивилизаторски действия. Подчертавайки, че винаги е уважавал интересите на европейците, той си задава въпроса защо искат да го пожертват. «Аз не съм от тяхната религия», пише Мехмед Али, «но аз съм човек като тях и те трябва да се отнасят човешки с мен». 6. Примерът с Мехмед Али сочи, че модернизацията в арабския свят съвсем отрано е била осъзнавана като необходимост, дори като неотложна потребност. Но и че никога не е била спокойно и ясно планирана. Не само, че е трябвало да бъде наваксана с ускорени темпове, докато Европа е имала възможност да се съобрази с собствената си културна, социална и религиозна тромавост, но на всичкото отгоре възприемането на западната модерност е трябвало да става паралелно с самоотбрана срещу експанзионистичния, ненаситен и често презрителен Запад. Говорих за Египет, но бих могъл да кажа същото и за Китай, който по това време е подложен на позорната опиумна война в името на свободата на търговия, понеже отказва да участва в доходоносната търговия с дрога. Въпросът е в това, че подемът на Запада, чието принос е бил несравнимо важен за цялото човечество, е имал също, необходимо ли е да го повтаряме? И някои безславни страни. Основополагащото събитие на модерния свят е било също и унищожително. Преливащ от енергия, съзнаващ новата си мощ, убеден в превъзходството си, Западът тръгва да завладява света във всички посоки и всички области наведнъж, разпространявайки облагите на медицината, на новите технологии, както и идеалите на свободата, но същевременно извършвайки масови убийства, грабежи и поробвания. И предизвиквайки навсякъде колкото възхищение, толкова и ненавист. Ако исках да припомня набързо тези истини, то е, за да наблегна на факта, че за един арабин, но не в по-малка степен и за един индиец, мадагаскарец, индокитаец или потомък на ацтеките никога не е било лесно да се впише напълно в културата на Запада, без задна мисъл, без угризения и без тързания. Необходимо му е било да преодолява доста страхове, доста омрази, понякога да потиска личната си гордост, да си измисля фини компромиси. И твърде бързо вече не е било възможно да си задава прости въпроси както по времето на Мехмед Али. Как да се модернизираме? Въпросите неизбежно са ставали по-сложни. Как бихме могли да се модернизираме, без да изгубим идентичността си? Как да асимилираме западната култура, без да потъпчем собствената си култура? Как да постигнем уменията на Запада, без да му бъдем подвластни? Системното и безкомплексно отваряне към Запада, практикувано от владетеля на Египет, вече не било на дневен ред. Вицекралят бил човек от друго време.
като във Франция, където през 17 век не се поколебават да поверят управлението на италианеца Джулио Мазарини, като в Русия, където през 18 век на престола е можело да се възкачи германка, за поколението на Мехмед Али е била важна не националността, а династията и държавата. Тъй като самият той е бил от албански происход, не е имал никакви причини да предпочете да възложи командването на египетската армия на арабин, а не на босненец или на французин. Съдбата му напомня до някъде за онези римски пълководци, които си създават собствена власт в някоя имперска провинция, но единствената им мечта е да настъпят към Рим и да се провъзгласят за император Август. Ако е можел да осъществи мечтата си, той е щял да се настани в Истанбул, за да го превърне в столица на една европеизирана мюсюлманска империя. Когато умира през 1849 година обаче, нещата вече са променени. Европа навлиза в епохата на национализма, многонационалните империи започват да залязват. Мюсюлманският свят не закъснява да последва това развитие на нещата. На Балканите народите, управлявани от османците, започват да се бунтуват по същия начин като тези в Австро-Унгарската империя. В Близкия изток хората се питат за истинската си идентичност. До този момент всеки е имал своите езикови, религиозни или регионални принадлежности, но проблемът за държавната принадлежност не се е поставил, тъй като всички са били поданици на султана. От момента, в който Османската империя започва да се разпада, поделбата на остатъците от нея излиза на дневен ред, заедно с поредица от неразрешими конфликти. Трябва ли всяка общност да има собствена държава? А какво да се прави, ако няколко общности от векове живеят заедно в една и съща страна? Трябва ли територията на империята да се раздели в зависимост от езика, религията или според традиционните граници на провинциите? Онези, които през последните години са наблюдавали разпадането на Югославия, могат да добият известна представа, макар и много слаба и в умален мащаб, за това, което е представлявало ликвидирането на Османската империя. Различните народи се мъчат да прехвърлят едни върху други отговорността за бедите, от които страдат. Ако арабите са изостанали, причина за това е само турското господство. Ако турците са изостанали, то е защото в продължение на векове е трябвало да влачат арабския топуз. Не е ли това всъщност основната черта на национализма, за всеки проблем да намира по-скоро виновници, отколкото решения? И така, арабите премахват турското робство, убедени, че възраждането им най-сетне може да започне, а турците започват да деарабизират културата си, езика, азбуката, облеклото си, за да могат да влязат в Европа по-лесно и с по-малко багаж. Може би в думите и на едните, и на другите е имало частица истина. Това, което ни се случва, винаги е до някъде по вина на другите, а това, което се случва на другите, е винаги до някъде по наша вина. Но това не е толкова важно. Ако тук споменавам аргументите на арабските и турски националисти, то не е, за да споря, а за да обърна внимание върху една истина, която твърде често се забравя. А именно, че спонтанният отговор на мюсюлманския свят на дилемата, поставена от необходимата модернизация, не е бил религиозният радикализъм. Последният дълго, много дълго остава изключително миноритарно, маргинално, да не кажа несъществено поведение. Средиземноморският мюсюлмански свят се управлява не в името на религията, а в името на нацията. Националистите са онези, които повеждат отделните страни към независимост, те са отците на нацията, те са онези, които в последствие в продължение на десетилетия държат поводите на властта и към тях се отправят всички погледи с очакване и с надежда. Не всички са били такива открити защитници на светското начало и модернисти като Ататюрк, но въобще не са се позовавали на религията, която била, така да се каже, оставена в страни. Най-значителният от тези ръководители е Насър. Най-значителният ли казах? Това е плосък евфемизъм. Днес трудно можем да си представим престижа, който има египетският президент след 1956 година. От Аден до Казабланка снимките му са навсякъде, млади и стари се кълнат в него, от високоговорителите се носят песни в негова прослава, а когато произнася някоя от дългите си речи, хората се залепват за транзисторите и стоят там на гроздове в продължение на 2, 3, 4 часа, без да се отекчат. Насър е бил идол за народа, божество. Колкото и да търся в новата история подобен феномен, не срещам нито един. Нито един,
който да обхваща толкова страни наведнъж, и то с такава сила. Във всеки случай, що се отнася до арабо-мюсюлманския свят, никога не е съществувало нищо, което да наподобява този феномен, макар и отдалеч. И този мъж, който повече от който и да било друг става изразител на въжделенията на арабите и мюсюлманите, е непримирим враг на ислямистите. Те се опитват да го убият, а той самият нарежда екзекутирането на много от ръководителите им. Впрочем, спомням си, че по това време обикновените хора считаха активистите на ислямистки движения за врагове на арабската нация и често пъти за мъши на Запада. Това показва, че всеки, който съзира в политическия, антимодерен и антизападно настроен ислямизъм спонтанен и естествен израз на арабските народи, най-малкото прави прибързани заключения. Трябваше националистическите ръководители начело с Насър да стигнат до безизходицата, дължаща се на поредица от военни поражения и на неспособността им да разрешат свързаните с икономическото изоставане проблеми, за да започне една значителна част от населението да се вслушва в речите на религиозния радикализъм и протестните ислямски забратки и бради да започнат да се множат пред очите ни от началото на 70-те години на 20 век. Бих могъл да говоря много по-надълго за всеки отделен случай, за Египет, за Алжир и за всички останали, да разказвам за илюзиите и разочарованията, за неудачните стартове и за трагичните избори, за краха на национализма, на социализма, на всичко, в което младежта от този регион, подобно на младежта в останалия свят, от Индонезия до Перу, вярваше, а после престана да вярва. Тук исках просто отново и отново да повторя, че религиозният радикализъм не е бил спонтанният избор, естественият избор, незабавният избор на арабите или мюсюлманите. Преди да бъдат помамени по този път, е трябвало всички останали пътища да се окажат затворени. И по най-парадоксален начин да стане така, че консервативният път да е в духа на времето.